Кенеди се облегна на стола си и насочи вниманието си към Мак Кормик. Какво беше състоянието на жената, която умря и беше върната при семейството си? Повече или по-малко неоперабилен мозъчен тумор. И сега не само тя си отиде, но и един от най-добрите мозъчни хирурзи в Русия. Това ми подсказва, че Крупин има подобен тумор и че хирургът се е опитал да го премахне. Може би използването на някои техники все още е експериментално когато се провали, се превърна в риск за сигурността. Ако това е вярно, тогава ние току-що пренаредихме европейската шахматна дъска по голям начин, каза Маккормик. Ние работихме с предположението, че Крупинс просто дрънка сабя в Украина. Но ако е изправен пред сериозни здравословни проблеми с дългосрочни последици, той ще се нуждае от отклоняване на вниманието. Ако бях на негово място, щях да заповядам на армията ми да нахлуе утре. Напълно съм съгласен, каза Азаров. Крупин не се интересува от човешката цена или дългосрочната цена за Русия. Единствената му грижа ще бъде да създаде националистическа вълна в страната и да гарантира, че всички са твърде разсеяни, за да забележат упадъка му. Кенеди насочи вниманието си към празна част от стената близо до вратата, опитвайки се да сортира това, което току-що чу. Така че война, каза тя най-накрая. И не само война, каза Мак Кормик. Победа! Украинската армия няма да може да се противопостави на руските сили и НАТО няма да се намеси, за да защити трета страна. Страхувам се, че се върнахме към въпроса, който Мич зададе на последната ни среща. Можем ли да го намерим? Малко вероятно, каза Азаров. Крупин е до голяма степен господар на Русия. Ако иска да се скрие, съмнявам се, че вие или враговете му в Кремъл някога ще го намерите. Антон, каза Кенеди. Мразя да го признавам, но Гриша е права. Крупин не просто знае как да работи с руската машина. Той я проектира и построи. Тогава ще променим фокуса си. Антон, ти каза, че само повечето от хората, които са се свързали за участие в фалшивите медицински опити на Крупинс, са съгласни. Нали? Да. Някои са терминални и са го имали с лечение. Някои реагират на други терапии. Други не искат да напускат домовете и семействата си. Какво си мислиш? Трябва да ги наблюдаваме. Ако Крупинс вече убил едно от морските си свинчета, вероятно ще убие още. В крайна сметка може да се наложи да попълни запасите си. Харесва ми, каза Маккормик, разтривайки брадичката си. Ако не можем да проследим Крупин, ще проследим хората, които той жертва. Това се вписва в психологията му. Те са безсмислени. Защо ще прикрива движенията им толкова старателно, колкото и собствените си? Няма гаранция че експериментират с тези хора на същото място където лекуват Крупин, каза Азаров. Няма гаранция, но е добър залог, контрира Кенеди. Колкото по-проста е ситуацията, толкова по-лесно е да се контролира. Няма причина да се разпространяват съоръжения и медицински персонал в цялата страна. Добре, имаме план. Дръжме в течение за напредъка ти. Разбрах, че е уволнен Маккормик Роуз. Ще можем да приоритизираме пациентите в рамките на няколко часа. Физическото им наблюдение ще бъде много по-трудно. Ще ви уведомя къде сте били преди да тръгнете тази вечер. Те го гледаха как си тръгва и Азаров проговори точно когато вратата штракна. Той трябва да умре, доктор Кенеди. Разбирам позицията ти, но не става въпрос само за това, което той направи с кара. Нивото на унищожение, а да са готови да се отприщи, за да се запази властта си, няма граници. Познавам го по-добре от всеки друг и мога да ви кажа, че той няма да се замисли да изстреля ядрени ракети срещу Европа, или дори Съединените щати, ако вярва, че това може да му помогне да запази властта още един ден. Кенеди прегледала мъжа, но нямало какво да види, което тя вече да не знае. В контекста на родната си страна, той беше най-добрият оператор в света. Това достатъчно ли беше, за да рискува да го въвлече директно? Би ли отишъл в Русия заради мен, Гриша? Тонът му бе предпазлив. Да направя какво? Не знам, каза честно тя. Целта на САЩ е да действат по начин, който свежда до минимум хаоса по света. Това може да означава предприемане на крайни действия или може да означава изобщо да не се предприемат никакви действия. Хрумна ми, че ако решиш, че Крупин трябва да умре, аз ще бъда удобен инструмент. Руснак без истинска връзка с Америка и ясна причина да го иска мъртъв. Тя се усмихна. Ще излъжа, ако кажа, че това не ми е минавало през ума, но нещо друго, което ми мина през ума е възможността, че след като Крупин го няма Соколов, може да поеме и това няма да послужи на целите ми. Така че вторият ми въпрос е мога ли да ви се доверя да чакате зелена светлина, която може никога да не дойде? Да. Шансът да казва, истината е по-малко от 50%. Но сраб в Украина Азаров беше най-доброто оръжие, което имаше. Глава 28. Южна Украина. Раб усети, че нещо го побутва по задника и замахна с ръка назад, удряйки коня си по носа. Най-накрая се скита в търсене на нещо, на което да пасе. Неговият водач, Назар, лежеше до него в дърветата на 10 метра от края на един празен път. Изражението му подсказваше, че може да избяга всеки момент, но за сега оставаше. Мъжът не е бивш военен или дори от украинското разузнаване. Той беше просто леко подпухнал фермер, който беше израснал в региона и имаше лошия късмет да бъде братовчет на Даня Бондърс. Докато оперативните не бяха неговото нещо, не можеше да се отрече неформалните му умения на фронта за събиране на информация. Хет изгражда впечатляваща мрежа от самишленици в селските райони, проследявайки руските движения, правейки прикрити снимки и водейки записи на хора и оборудване. Не професионалисти, а адски мотивирани да не позволят на руснаците да се обърнат срещу тях и техните семейства. Минаха три часа, каза Назарна задоволителен английски. Информацията ни трябва да е лоша. Трябва да тръгваме. До сега всичко, което са видели, са били два елена и скъсяването на сенките, хвърлени от дърветата. Информацията, която им е била предадена от местните жители, предполага, че контингент от руски войски се е отделил от по-голяма сила веднага след преминаването на границата. Трябваше да са там преди час и половина, но раб все още не беше готов да се откаже. Това беше идеалното място, отдалечено с гъста зеленина, която правеше лесно да се доближи до пътя и щеше да покрие отстъплението им, ако нещата излязат извън контрол. Той погледна украинеца, огледа изветрялото си лице, вълненото пълто и шапката си и предаде ловната си пушка. Вероятно притежавал по-добра екипировка, но искал да затвърди имиджа си на обикновен фермер, място в живота, за което Хед вече е споменавал поне 10 пъти. Можеха ли да се изключат Назар по друг път? Не, признава мъжът. Няма къде да се направи това. Може би са се върнали. Раб се съмняваше. Военните командири са склонни да не променят мнението си по прости въпроси, като преместване на войски в невоенна среда. По-вероятното обяснение беше, че един от местните информатори ги е издал и руснаците сега се промъкват към тях от всички посоки. Няма причина да казваме това на Назар. Той вече изглеждаше разтеглен до краен предел. Минаха още 10 минути преди сателитният телефон да започне да вибрира. Да, каза той тихо в него. Имам очи за тях. Колман беше в подобна позиция от другата страна на пътя и на около стотина ярда на юг. Колко? Един транспортен камион Морал 4320 се вози високо на окачването си. Кълна се в живота си. 14 души вървяха зад него. Ситуацията в Украина става все по-странна с всяка изминала минута. Ако руснаците са били в процес на осигуряване на инвазия, защо изпращат празен камион нагоре по скапания планински път за никъде? И защо войници на крак? Всички се побират в задната част на Урал. Било ли е част от план да се заснемат местните, записващи движенията им? Може би. Но използването на ресурси, за да се залови група фермери, играещи си на шпиони, не изглеждаше толкова рационално. Звукът на груп двигател започна да се отделя от тихото стържене на Назар – който се носеше обратно към конете. Раб го сграбчи за сакото. Човешкото око улавя движението. Ако си още жив, ще минат покрай теб. Очаквано, мъжът замръзна. Той не беше страхливец, просто семейен мъж, далеч извън света, в който обикновено живееше. Всички въоръжени с Ак, каза Колман тихо на трапс слушалка. Но някои изглеждат като излишък от талибаните. Камионът се появи и раб го огледа, като разгледа мъгливия образ на самотния човек в кабината на камиона, и след това насочи вниманието си към войниците, които се влачеха зад него. Повечето от тях бяха с наднормено тегло, някои значително толкова, и някои всъщност имаха сива коса. Нямаше формация, само мъже, които се опитваха да намерят най-лесния път по черния път и се бореха да поддържат темпо, което изглеждаше едва 2 мили в час. Едно нещо стана ясно от появата им. Това не беше спецоперативна група търсеща бунтовници. Доколкото раб можеше да каже, това беше група отдавна пенсионирани запасняци в отчаяна нужда от основно физическо обучение. Камионът се промъкна, позволявайки на раб да избере повече детайли. Те не бяха просто парцали, те бяха парцали до степен да нямат смисъл. Симфония от изтощение, зле прилепнали униформи и обли рамане с лошо поддържани пушки. Освен това, те не са имали съоръжения извън малки пакети за хидратация. Очевидно командират им е бил достатъчно умен, за да знае, че ще рухнат под нещо по-тежко. Виждате ли това? Колман каза на Трапс слушалка. Какво по дяволите? Това ли са задниците, за които се тревожихме през всичките тези години? Войниците бяха твърде близо, за да може да отговори устно, така че той подслушваше в текст. Нещо не е наред. Трябва да погледнем по-отблизо. Какво по дяволите означава това? Дойде. Незабавният отговор на Колман. Рапи изчака да мине последният от изоставащите, преди да проговори. Аз ще вляза отпред, докато вие ги обградите. Облегчението на назарското лице към руснаците е избледняло. Даня каза, че можеш само да гледаш. Ако се опитате да направите нещо друго, той каза, че трябва. Млъкни. Скот, можеш ли да го направиш? Колената ме болят, а телетата ми се вкочениха доста зле. Но тъй като се изправихме срещу 15 въоръжени руски войници, не мисля, че това ще направи голяма разлика. Значи си добре. Какво би могло да се обърка? По мой сигнал, Назар започна да се връща и раб отново го спря. Твоите части са лесни. Когато Скот и аз имаме контрол, искам да излезеш, да погледнеш в дърветата от двете страни на пътя и да извикаш на всички въображаеми мъже да не стрелят. Можеш ли да се справиш с това? Ами ако нямаш контрол, тогава се качи на коня си и го яхни, сякаш си го откраднал, Раб грабна Ака до себе си и изтича приклекнал между дърветата. Когато беше на около 5 ярда пред тежкотоварния камион, той скочи на пътя и стреля по предното стъкло, целейки се в празната страна на пътника, но все още карайки шофьора да се гмурне под волана. Още два контролирани изстрела прозвучаха от задната част на камиона, последвани от Колман, който крещеше на руски. Той не говореше езика, но професията му изискваше владеене на няколко полезни фрази на десетки езици. Беше трудно да се живее дълго без хвърлете оръжията. Ако мръднете, ще ви отрежа топките и къде е най-близката лента. Докато раб стигне до задната част на камиона, половината войници бяха хвърлили оръжията си, а другата половина се опитваха, но се бяха оплели в ремъците. Изненадващо Назар не е избягал. Той се появи от дърветата с пушка, държана пред него, крещейки на украински на несъществуващите си другари в гората за трап вратата на автомобила се отвори и един мъж едва не падна. Изглеждаше към края на 20-те си години. Десетилетия по-млад от мъжете си и носеше по-подходяща униформа, идентифицираща го като нископоставен офицер. Той дори не си направи труда да погледне назад, вместо да избяга веднага към дърветата. Раб дал знак на Назар да събере оръжията, лежащи на земята, и след това тръгнал след млади офицер. След две минутно преследване раб го блъсна отзад и го изпрати да се просне по скалистата земя. Опита се да се изправи на крака, но раб натика бутуш в гърлото му. За момент изглеждаше, че руснакът ще се опита да отвърне на удара, но цефта на раб с ак, притисната към гърдите му, промени решението му. Той беше дори по-млад, отколкото изглеждаше, когато скочи от камиона. С бледо, без подплата лице и стилно подстригана коса. Наскоро завършил университет, който прекарва малко време в армията, за да започне издигането си в руското общество. Перфектно. Предполагам, че говорите английски. Да. Успя да се измъкне. Аз. Изучих го. Кой си ти? Казвам се Григорий Ристов. Аз. Раб го удари по челото с дулото на пистолета. Не ми показва името ти. Кой си ти? Редовна руска армия. Да, да, Присъединих се преди 6 месеца. Бях на върха на офицерското си обучение в а ами твоите хора, къде ги изкопа? Резервисти, каза той, потвърждавайки подозренията. Някои не са служили от години. Те бяха призовани да защитават руските интереси в региона. Какво правиш тук, в планината? Защо просто не ги занесе в една от базите си? Не знам, казаха ми да използвам този маршрут и да ги накарам да маршируват. Вероятно, наистина не е знаел. Бойната готовност беше просто концепция в книга за детето. Това беше само кратка спирка по пътя му към приятна работа в добивната индустрия, бюрокрацията или политиката. В Крупин Русия контактите и демонстрациите на патриотизъм бяха всичко. Какво превозвате? Почти нищо. Само тяхното оборудване, нещо като голям камион за няколко сака, изражението на Ристос изведнъж стана предпазливо. Първоначалната му паника отихнала, и той разбрал, че го разпитват. Кой си ти, каза? Той, намирайки гръбнака си. Не украинец, американец. Убиването или значителното забавяне на тези мъже щеше да причини повече проблеми, отколкото си струваше. За съжаление, това оставяше видими следи по тях. Рап извади бутуше си от врата на мъжа и го заби между краката му. Еристов веднага се сви в ембрионална позиция, покривайки на ранените си тести си с ръце и издавайки задушаващ стон. Раб го сграбчи за безупречната му коса и го влачи през мръсотията. Най-накрая го удари в седнало положение срещу едно дърво. Чуй ме, ма, разглезен малък духач. Няма да пипам хората ти, защото изглеждат като задници, които са били на грешното място в грешното време. Но ти си професионален войник. Ще те заведа в пещера и ще прекарам следващия месец, правейки глупости, за които никой не се е сетил 500 години. Роснакът все още беше фокусиран върху страданието си, но не толкова, че да не регистрира заплахата. Камионът, той, се бореше да измъкне думите. Събирам войници. Оставяш тези мъже и прибираш други. Той кимна. Къде ги водите? Обратно към Русия. Присъединете се към упражненията. Упражнения. Имаш предвид на границите на Прибалтика? Той кимна слабо. Естония. Правили ли сте това преди? Три пъти. Винаги едно и също. Той поклати глава. Първият път докарах празен камион без мъже. Какво извади? Болката отихна достатъчно, за да бъде заменена от смелост. Вместо да отговори, той просто кимна. Раб вдигна оръжието си и извади боен нож. Не бъди глупав, хлапе. Вие не искате да бъдете разкъсани над Украина. Искаш да лежиш в армията и после да забогатееш. Еристов погледна за миг тъпото черно острие и след това сякаш видя мъдростта на думите на Рапс. Противовъздушни оръжия. Извадих противовъздушните оръжия, на границата с Естония. Литва, а вторият път. Вкарвах мъже и извеждах други мъже на естонската граница. Един и същи тип мъже. Изглеждаше объркан от въпроса. Дебелите стари момчета вътре, дебелите стари момчета вън. Той поклати глава. Мъже като тези вътре, но по-млади, по-добре обучени мъже навън. Мамка му, раб, каза под носа си. След това прибрал ножа и започнал да влачи Еристов на крака. Средна точка, средна точка, средна точка. Когато слязоха от дърветата, всички руснаци бяха обезоръжени и на колене под зоркото око на Колман. Рап бутна младия офицер на земята и отиде при Назар, който беше в задната част на камиона, изпразвайки саковете от съдържанието им. Какво откри? Рап, каза, говорейки достатъчно тихо, че никой от другите да не може да чуе английския му. Нищо необичайно. Добре, вземете празна турба. И я напълнете с нещо ценно. Тогава разклати хората. Пари, бижута, телефони. Нещо, което си струва да се открадне. Раб се приближи до Еристов и се наведе, говорейки тихо в ухото му. Разбираш ли какво правя за теб тук? Никой не трябва да знае за нашия разговор или че нещо от това някога се е случило. Всичко, което трябва да направиш, е да напомниш на хората си, че ако Андрей Соколов някога чуе, че са били ограбени на път за базата, Ада ще им пререже гърлата и ще ги обеси на градите. Глава 29. Белият дом. Вашингтон, окръг Колумбия, САЩ. Когато джипът на Ерин Кенеди спря на Air Force 1, президентът вече крачеше по пистата. Той спря, когато я видя да го преследва, чакайки в подножието на стълбите да я пусне първа. Винаги южняшкият джентлмен. Съжалявам, че те влачи страната, Ирене. Графикът ми е до втория за тази седмица. Александър я заведе в изненадващо просторния си офис, махайки от персонала, търсейки момент от вниманието му. Седнал на бюрото си, той посочи кожен стол от другата страна. Днес няма чай или любезности, каза той, когато тя се настани. Говоря на митинг в Охайо след два часа и дори нямах време да погледна речта си. Кенеди разбираше отговорностите си, но те изглеждаха почти комично тривиални. Все повече и повече председателството се занимаваше с камери. Телевизия и социални медии. Задачата на Александър е да проектира Америка, която неговите избиратели искат да видят, без да дава възможност на опонентите си. Политическите партии вече не са организации, занимаващи се с управлението на делата на страната. Те бяха машини за печелене на избори. За щастие Александър все още виждаше себе си като решаващ проблеми. Докато той става по-податлив на политически интриги и приписва вината на опонентите си, това все още е второстепенен проблем. Тя се съмняваше, че Цере още има такъв късмет с неговия наследник. Разбирам, сър. Колко време можеш да ми дадеш? 12 минути. Той прекъсна думите си, като всъщност постави таймер на телефона си. Нещо, което никога не беше правил през цялото време, през което се познаваха. Мисля, че открихме причината за непостоянното поведение на Максим Крупинс. Крайно време беше. Европейците се тупят заради струпването на войски в Украина. Какво има? Смятаме, че е много болен. Вероятно терминал. Изражението на Александър замръзна и тя не можа да не го съжали. Той беше добър президент, умен, непредобеден и решителен. Той също така беше по-малко склонен да рискува от повечето политици, понякога до степен да бъде избухлив. За съжаление, той също беше достатъчно далеч във втория си мандат, че способността му да се фокусира избледняваше. Той е направил това, което е искал да направи, и е искал да си свърши работата. С какво? Каза. Най-после. Рак. Ние силно подозираме мозъка, въпреки че не можем да бъдем сигурни. Доказателства. Той каза, изглежда, че е загубил способността си да свързва думи. Това е сложно и не е нещо, за което трябва да прекарваме 12-те си минути. Но вие се чувствате уверени, че това е вярно. Така е. Самолетът започва да лети и той поглежда през прозореца. Имайки предвид позицията на руските си колеги, Александър би разбрал по-добре от всеки друг предизвикателствата пред Крупин, опитвайки се да запази властта. Колкото и важна да е оптиката в САЩ, тя е още по-важна в Русия. Оцеляването на Крупин зависело изцяло от неговата непоклатима аура на сила и несломима воля. И имаме потвърждение, че Соколов е дясната му ръка. Да, най-после Александър се обърна към нея. Това променя всичко. Това е и нашият анализ, сър. Пресипнах, казвайки на европейците, че струпването на крупини в Украина е просто театър. Докато НАТО не проведе гласуване за членство, той няма да направи нищо. Но сега той замълча. Той се нуждае от националистическа вълна, нещо, зад което да застанат избирателите му. И той се нуждае от отклоняване на вниманието, каза Кенеди. Лечението му ще бъде трудно и ще отнеме много време. Освен химиотерапия и радиация, може да се занимава с мозъчна операция. Смятаме, че може да е твърде много, за да се прикрие с действия в Украина. Изражението му стана предпазливо. Какво ще кажеш, Ирене? Миче на земята и вярва, че силите на Крупинс са димна завеса. Не разбирам. Изглежда, че руснаците се движат в празни камиони и хора, негодни за служба. След това използват камионите, за да отстранят разбитите войски и най-модерните оръжия. Защо? Къде го носят? Да се засилят войските по границите на Литва. Естония и Латвия, таймерът на телефона му звънна и той го заглуши с един удар на пръста си. Казвате ми, че мислите, че руснаците ще нахлуят едновременно в три страни от НАТО. Да, сър, най-доброто ни предположение е, че те ще започнат атаката в най-подходящия момент по време на разпадането на ученията в Полша. Когато западните сили са в безпорядък и са на път за вкъщи, за какво по дяволите говориш, Ирене? Тези упражнения спират сега. Да, сър, каза тя спокойно. Нашият народ очаква руската армия да започне настъпление в Прибалтика след около три дни. Air Force 1 започна да ускорява надолу по пистата и президентът се изправи, като се закрепи на бюрото си. Сериозно ли седите и ми казвате, че Третата световна война е планирана за по-късно тази седмица? Съжалявам, сър. Иска ми се да ти бях дал повече предизвестие. Но това не беше сценарий, в който играехме. Крупин прави само неща, които укрепват позициите му у дома и нахлуването на Прибалтика никога не се класира. До сега, каза Нумбли, за сега, съгласи се тя. Това ще наруши всички аспекти на руската политика и всеки дневния живот. Обикновено това е нестабилността, на която той се опитва да се противопостави. Но сега това е целта. Всеки ще бъде точно толкова неуравновесен, колкото и той. И в дългосрочен план, ако се превърне в катастрофа. Той не се интересува, каза Александър, Завършвайки мисълта си, той мисли за седмици, може би месеци. Вероятно няма да има дълго бягане за него. Именно, той се свлече обратно на мястото си, гледайки нехарактерно от дълбочината си. Аз, гласът му отново трепна. Препоръка. Първата ни задача трябва да бъде да обявим удължаване на ученията на НАТО. Това може да накара руснаците да забавят инвазията си. Това е преди всичко европейска операция, каза Александър. Ние не го управлявахме. Просто участвам. Това трябва да се промени. Трябва да обявим, че значително се присъединяваме към тях и масово разширяваме обхвата на ученията. Обмисляше го за няколко минути. Ако преместим там един куп кораби и поставим хиляди войници на земята в Прибалтика, руснаците ще нарекат това провокация. Крупин ще види как прозорецът му се затваря и Ада ще използва увеличеното ни присъствие като политическо прикритие. В този момент инвазията му няма да изглежда налудничева. А ще изглежда решителна. Удар срещу Запада, преди да тръгнат към Москва. Не съм съгласен, сър, но вие поискахте препоръки и това е най-доброто, което успяхме да измислим. Той поклати бавно глава, опитвайки се да обработи информацията, която му бе дадена. Ако си прав, няма начин да го спреш. Той не се стреми към економическа печалба или географска експанзия, или да потуши заплаха за страната си. Целта му е хаос. Как ще спреш това? Стори ми се риторичен въпрос, но тя така или иначе отговори. Не съм убеден, че можем, и не мисля, че можем да съберем достатъчно войски и оборудване, за да го отблъснем. Също така не мисля, че можем да спечелим обратно тези страни с конвенционални средства, след като те изчезнат. Крупин ще ги обяви за руска територия и ще заплаши с ядрен отговор на всяка контраатака. Значи ми казвате, че след 72 часа три страни от НАТО просто ще изчезнат. Каква полза от военен съюз, който не може да защити членовете си от заплахата, която е бил предназначен да отблъсне? Не знам, сър, да играеш игра срещу някой, който не е в нея, за да спечели е проблематично. Той затвори очи в нейните. Винаги подбираш думите си много внимателно, Ирене. Защо каза, че е проблематично, а не невъзможно? Позволете ми да отговоря на въпроса ви с друг въпрос, сър когато бяхте Клотърбек в колежа, какво бихте направили срещу отбор, чиято единствена цел е да нарани колкото се може повече от вашите играчи? Той се замисли за момент. Извадих момчетата си от терена. Именно. Преди години помогнахме на балтийските страни да създадат резервен план за руска инвазия. Целта беше да се потопят руснаците достатъчно дълго, за да може НАТО да отговори. За съжаление, Планът е толкова разрушителен за тяхната инфраструктура и економика, че никой дори не е мечтал да го използва като превантивна стратегия. Ами ако успеем да ги убедим да го задействат преди инвазията, Крупин се нуждае от достоен опонент, за да изглежда силен. Той се нуждае от зрелищни битки, славни победи, дори сърцераздирателни поражения. За него това е драма, национализъм и разрив. Ами ако беше възможно да му се отрече всичко това. Глава 30. Салехард. Русия Казват, че не мога да изпия дори една чаша вино. Ако бях руснак, нямаше да е проблем. Азаров стисна телефона си по-здраво, кокълчетата се избелиха и пластмасовото огъване се видя забележимо. Гласът на Карас едва пренесе маргиналната връзка. Енергията и радостта, които някога я бяха задвижили, бяха изчезнали. Взет от него. Ти не се засмя, каза тя. Моята доставка не е толкова добра, колкото беше преди. Предполагам. Съжалявам, Извинението му прозвуча смешно. Съжаляваш за какво точно? Да я въвлече в своя свят. Да я оставя да се жертва за греховете му. Оставяйки я да се грижи сама за себе си, пълна с тръби и затворена в болнично легло. Списъкът като че ли нямаше край. Какво правиш? Тя каза, опитвайки се да изтръгне повече от две думи от него. Докато тя несъмнено се подобряваше, разговорите, в които той водеше, бяха по-лесни за нея. Аз съм в централата на ЦРУ. Помага им да разберат какво се случва в Русия. Още една лъжа, която в крайна сметка ще доведе до ново извинение. Всъщност, той седеше в порутен апартамент в северо-западна Русия, взирайки се през мръсен прозорец в дъжда. От другата страна на улицата се виждаше сива къща, леко вдясно зад дървена ограда. Това беше домът на бивш войник, който го споделяше с съпругата си и двете си дъщери в училищна възраст. Той напусна армията преди почти десетилетие, за да поеме серия от минни работи в цялата страна. Това обаче ще е последното от тях. Именно тук е открит мозъчният му тумор и се счита за неизползваем. На Хет е предложена възможност да участва в фалшивия медицински процес на Крупинс, но отказва. Положението му беше безнадежно и той искаше да отиде бързо, заобиколен от семейството си и притежаващ всичките си способности. Смел човек, който иска да спести на семейството си болката и бремето на продължителната смърт. «Стигаш ли до някъде?» Каза. «Кара, гледах новините за Русия. Не е ли смешно? Не мисля, че съм гледал новините през живота си. Но сега се чувствам част от него. Гласът и съхна, и той можеше да си я представи, как отпива от чашата до себе си. Представи си, Гриша, аз, забъркан с Максим Крупин и ЦРУ, може да направят телевизионно шоу за нас», ще бъде като във филма с брат Пит и Анджелина Джоли, мистер и мисис Смит. Откъде знаеш това? Спиш през всеки филм, който пускам. Ти ме научи да карам сърф. Може би е време да те науча да се биеш. Не мисля, че ме устройва. Може би мога да играя твоята обожаваща секретарка. Като този на Джеймс Бонд. Как се казваше? Манипени. Това е. На тротуара отдолу се появила жена, а Азаров гледал как вятърът напада че да Изглеждаше, че Крупин ще изпрати по-страшен агент, който да отвлече умиращия войник, но не беше сигурно. Силата беше предпочитаният от него метод, но в този случай може би смяташе, че секретността е по-важна. Азаров усети отчетлива вълна от разочарование, когато мина, без да погледне къщата втори път. Когато тя изчезна в мъглата, Максим Крупин изчезна с нея. Манипени беше министър, каза той. Не облигации. Всезнайко наведе се към прозореца и огледа нагоре надолу по улицата. Отново беше лишен от живот. Разбрах, че Клаудия ви е посетила вчера с дъщеря си. Потвърди кара. Срещали ли сте ги? Толкова сладко. Анна, неочаквано почукване на вратата, го накара да загуби фокус върху това, което говореше. Доктор Кенеди току-що дойде, излага той. Отново. Мога ли да ти се обадя по-късно? Разбира се, но следващия път трябва да си по-интересен. Сигурен съм, че скуката да лежа в това легло ще ме убие преди черния дроб. Ще работя по въпроса. Ако обещаеш да си починеш, той прекъсна разговора при втория удар, този път достатъчно настойчиво, за да накара прахта да потече от старото дърво. Азаров огледа стаята, като отново се заезд детайлите. Цялото пространство беше може би 4 квадратни метра с малка маса в центъра и рудиментарна кухня по северната стена. Разтегателен диван частично блокира вратата на малка баня. Единственият прозорец беше този, на който седеше. Ако Крупин го беше намерил, нямаше да има измъкване. Раб нямаше да се притече на помощ отново и Никита Пушкин нямаше да повтори грешките на Костерика. Той има не по-малко от 30 души, множество атакуващи хеликоптери и сателитно покритие. В светлината на всичко това изглежда нямаше причина да не отговоря. Азаров прекоси стаята и отвори вратата, без дори да си направи труда да сложи ръка до оръжието си. Вместо Пушкин и спецназ обаче, той намира самотен мъж в края на 20-те си години. Той носеше слънчеви очила въпреки мрака и влажната му риза се напрегна, за да съдържа физика, изваяна повече за външен вид, отколкото за атлетична сила. Той беше по-красив от повечето, но все пак идентифициран като член на една от бандите, които нападнаха тази част на Русия. Мога ли да ви помогна? Азаров, попита, вече знаеше отговора. Той беше нов в града и беше използвал значителна сума пари, за да наеме стая, която едва ли беше по-добра от това да спи навън. Този млад главорез би предположил, че бяга от полицията, от хората, на които дължи пари, от военните. Бягащият човек беше лесна плячка. Хазяйнат направи грешка, каза той, влизайки без покана. Наймат всъщност е двойно по-голям от сумата, която ви е казал. И ще е най-добре, ако ми плащаш половината в брой на първо число всеки месец. Той се изправи с Азаров, като леко се напрегна, за да накара мускулите му да пулсират под плата, ограничавайки ги. Първата вноска вече е направена. Майка ми се нуждае от нов нагревател за апартамента си. Очите му бяха сини и ясни, косата му пълна, а кожата му гладка. Погледът на Азаров падна върху татуировките, които се промъкваха около дебелите му предмишници. Висококачествени произведения на изкуството от магазин който ще следва професионалните хигиенни стандарти. Говориш ли или си някакъв идиот, младият? Мъж каза, че Азаров е фиксирал пакетът цигари в джоба си. Разочароващо, но не и катастрофално. Хей, на теб говоря. Мощна ръка се стрелна и сграбчи предната част на ризата на Азаров, измъквайки го от транса. Той вдигна поглед от гърдите на мъжа към лицето си, разглеждайки яростното изражение, без наистина да го вижда. Не знаеш кръвната си група, нали? той освободи ризата си. Да не си на наркотици или нещо такова. Азаров не отговори, вместо това протегна ръка и затвори вратата. Средна точка, средна точка, средна точка. Азаров извади счупена цигара от опаковката и държеше запалка към нея. Пропитият с кръв тютюн отначало устоял на пламъка, но накрая го уловил и му позволил да привлече дима в дробовете си. Той си спомня, че е бил беден преди да бъде взет от съветската атлетическа машина. Тогава хората си помагаха взаимно. Имаше чувство за общност, изградено около животи, затънали в отчаяние и безнадежност. Толкова много неща се промениха от тогава. Толкова много неща си бяха останали същите. Кръвта започва да прониква в пукнатините между дъските на пода, които трябва да бъдат адресирани. Хората са склонни да си гледат работата в тази част на страната, но ако пурпурен дъжд започне в апартамента по-долу, Полицията ще се обади. Имаше кърпи в банята и няколко изтъркани одеяла на дивана. Ще бъдат достатъчни. Той вдигна телефона си и набра Джо Маслик, който се намираше в покрайнините на Новосибирск, наблюдавайки жена, страдаща от левкемия. Тя е била умишлено ниско приоритетна цел, оставяйки му време да действа като координатор на ЦРУ за тази операция. «Давай», каза американецът, вдигайки телефона. «Трябва ми куриер, за да занеса нещо на доктор Кенеди». Времето е от съществено значение – имаш ли нещо? Азаров погледна мъртвеца, лежащ в краката му и в голямата дупка от дясната страна на гърба му. Немърлива работа, но като си има предвид, че е направена с гаваем нож и няколко видеа в YouTube, порядъчна. Да, но нищо свързано с задачата, колко голяма и тежка. Азаров остави цигарата си на масата за балатум и отиде до малък хладилник. Черният дроп, със значително количество плът, все още прилепнало Лежеше до картона на кутия си яйца. Да кажем 30 см в куб стегло, може би 3 кг. Разбрано. Ще трябва да се транспортира в охладител след. Бихте ли повторили това? Хладил на чанта. След. Маслик не отговори веднага, но когато го направи, не зададе въпроси. Добър войник през цялото време. Ще отнеме поне 3 часа, преди да мога да доведа някого там. След това на частен самолет от местното летище. Още 12 часа до Лангли. Това ще бъде приемливо. Но вече не. Глава 31. Рига. Латвия. Наляво напред. Колман зави по задръстената улица, докато Раб сканираше тротуара през отворения си прозорец. Сцената изглеждаше почти сюрреалистична. В деня преди това е ограбил група руски войници и след това е избягал в гората на Кон. Сега той гледаше кафанета, пълни с хора, които говорят, смеят се и жестикулират с чаши за вино. Никой Фрига не изглеждаше ни най-малко притеснен от войските, които се строят на източната им граница. Латвия беше страна от НАТО, която просперира след скъсването си с Русия, работейки за свободно, модерно и ориентирано към Запада бъдеще. За мнозина съветското им минало е просто мастило в учебниците по история и несвързаните истории на техните старейшини. Трудно е завярване, нали? Каза Колман, какво? Всичко това може да изчезне за няколко дни. И за какво? Болен старец, който се опитва да се задържи на власт още няколко месеца, те направиха дългото пътуване от части, за да останат извън летищата, които лесно се наблюдават от руснаците. Но също така да дадат на агенцията и военното разузнаване време да преразгледат данните си през филтъра на болестта на Крупин. Това, което направиха, не беше окуражаващо. Колман си пое дълъг дъх, който говореше много. Заплахите, породени от терористичните групи в Близкия изток, бяха огромни и постоянно се развиваха, но напълно различни по обхват от тези, породени от Русия. Това беше страна с усъвършенствана военна машина, съставена от повече от 1 милион професионални войници, въоръжени с най-модерно оборудване. И това беше оставянето на страна на ядрения арсенал, способен да унищожи по-голямата част от живота на планетата. Те продължиха в мълчание през града до един офис, парк в предградията. Това беше умишлено невзрачно място предназначено за настаняване на счетоводители и провеждане на срещи за маркетинг на парилен препарат. Единственият намек за истинската му цел бяха двамата пазачи, които наблюдаваха входа на подземния паркинг. Униформите бяха очакваният неподходящ полиестер, но всичко останало в тях крещеше спецоперации. Колман подаде паспортите им през прозореца и след внимателен преглед портата се качи. Вътре мъж, въоръжен с ги помаха на място за паркиране и след това ги изчака да излязат. Той им направи знак да вдигнат ръце, за да бъдат претърсени, но раб поклати глава. Изглеждаше несигурен какво да прави, най-накрая се обади на някого по радиото. След кратък разговор на латвийски, той им посочил да ги последват и ги завел в море от сив килим, зелени стени и спуснати тавани. Необходимостта от анонимност стана ясна, когато раб и Колман влязоха в голяма конферентна зала, пълна с хора които нервно се въртяха. Както се очакваше, там бяха колегите на Кенеди от Латвия, Литва и Естония, както и редица генерали. Изненадата беше присъствието на най-добрите политици в тази страна. Очевидно президентът Александър е направил някои лични обаждания. Колман познаваше няколко от тях от консултантските си дни и се вмъкна, ръкувайки се и разменяйки поздрави. Предишният печат беше прият топло, но всички очи бяха вперени в рап, докато той се облегна назад към стената. Президентът на Латвия най-накрая свика заседанието за ред и всички се настаниха по местата си. Не знам дали някой от вас се е срещал лично с Мич Рап, каза той. Мисля, че всички го познаваме по репутация. Също така, предполагам, че сте били впечатлени, че в контекста на тази дискусия, той говори от името на американското правителство, Рап се бутна от стената и фокусът върху него се засили. Колко ви е казано за руските военни действия през последните седмици? Знаем за нарастващата заплаха за Украина. Отговори президентът на Латвия. Предполагаме, че тази среща е за нашето потенциално участие, ако тази страна бъде нападната. И докато симпатизирахме на тежкото им положение, бяхме в трудна ситуация по отношение на. Не става въпрос за това, каза рап. Мъжът замълча с изражение, което подсказваше, че не е свикнал да го прекъсват. Руснаците няма да се опитат да превземат останалата част от Украина. Това е добрата новина. Лошата новина е, че след около 48 часа. Ние очакваме те да предприемат едновременно нахлуване в трите ви страни. Не е изненадващо, че всички започнаха да говорят едновременно. Раб вдигна ръка и те замълчаха. Руснаците придвижват жизнеспособни мъже и оборудване от Украина към силите на вашите граници. През последните 24 часа се наблюдава значително увеличение на активността на руските подводници в Финския залив. Не разбирам, каза президентът на Естония. Това няма смисъл. Това са държави от НАТО. Разбирам, че Максим Крупин се държи странно напоследък, но това би било лудост. Как може да му е от полза? Много се замислих дали да им кажа за болестта на Крупин и решението беше да го запазя в тайна. Почти сигурно е, че ще изтече, което може да доведе до дестабилизация на Русия, тъй като Крупин и Соколов се изправят срещу вътрешните си опоненти. Кенеди и Александър решават, че е по-лесно да се справят с нахлуване в Прибалтика, отколкото спълен срив в Кремъл. Не знаем. Какво ще направят САЩ и НАТО по въпроса? Един от генералите поиска. Нашите въоръжени сили не могат да се противопоставят на руските сили и ние имаме само символични чуждестранни войски, разположени тук. Няма да стоят тук и да издухвам дим в задника ти, отговори Раб. НАТО няма да направи нищо. Крупинс беше умен. Фалшивото струпване на войски в Украина ни заслепи, а прекратяването на ученията в Полша ни извади от равновесие. Ние, Имате ли доказателство за нещо от това, президентът? На Естония ни прекъсна. Това е проблемът с тези неща. Атакуващата сила има тенденция да не пуска реклами по телевизията. Малко вероятно е дори полевите им командири да знаят все още. Всичко това се прави под прикритието на учения за готовност. Вие просто спекулирате. Това не е политика, каза раб. Да си заравяте главата в пясъка и да изнасяте фантастични речи няма да ви донесе никаква полза, когато руски танкове преминават през границите ви. Дори и да не вие грижа за вашите страни, помислете за себе си. Защото Андрей Соколов ще изправи всички в тази стая срещу стената и ще те използва за стрелба. От колко време наистина знаете за това естонският президент се развика. Изчакахте ли до последната минута, за да ни кажете, за да имате извинение да не изпълните споразумението си да ни защитите? Америка не иска да се намесва в битка в Европа. Искате да се биете помежду си, подхранвани от руската пропагандна машина. Успокой се, каза някой, който раб не разпозна. Мотивацията на американците е от малко значение в този момент. Ако това, което се казва, е вярно, тогава трябва да направим планове. Планове дойде паническата реакция. За това, че НАТО ни обърна гръб, докато руснаците нахлуват, какво? Имате стратегия, която разработихте съвместно с агенцията и компанията Скотс, каза Рап. Препоръчваме ви да го приложите. Надеждата е, че това ще отнеме стимулът на Крупинс да атакува. И стаята се спусна с тишина и всички погледи бавно се насочиха към мъж, седнал от дясната страна на масата. Той е в началото на 60-те си години облечен във военна униформа, която е модифицирана, за да приспособи ръката, която е загубил преди години в битка. Раб се е занимавал с него няколко пъти в миналото. Корав, умен военен човек с малко търпение за политика. Неговата цел в живота е да защитава страната си и, подобно на раб, той смята всички други теми за твърде тривиални, за да се тревожи. Генерал Страст с президентът на Латвия се намеси. Какво мислите за всичко това? Мъжът се огледа около масата и след това към раб, събирайки мислите си, преди да проговори. Имам притеснение. Първо, нека кажа, че не мисля, че американците са били дволични в това, и мисля, че Мич вярва в това, което казва. Но това, което той иска от нас, до голяма степен ще унищожи не само нашите политически и военни институции, но и нашите економики и голяма част от нашата инфраструктура. Създадохме този резервен план, за да се изправим пред непосредствена заплаха от руснаците, нещо, което не виждахме. Войските по нашите граници се превърнаха в нещо като постоянно присъствие и придвижванията от Украина могат да бъдат обяснени по много начини. Съгласен съм, че Крупин е необичайно непостоянен напоследък, но война с НАТО. С цялото ми уважение към Мич и доктор Кенеди, това изглежда малко вероятно. Със сигурност е твърде малко вероятно нарочно да се имплодират балтийските страни. Ще свършим работата на Крупинс вместо него, нали? Не е нужно да харчи и стотинка или да загуби един човек. Ще паднем на колене. Очевидно, страните от НАТО разбират жертвата, която правите, каза раб. И сте готови да се ангажирате да видите поправянето на щетите, нанесени на вашите страни. Колкото и да струва, ще е по-ефтино от войната. Оценявам това, Мич, но щетите, които искаш от нас да нанесем, няма да бъдат толкова лесно поправени и другите страни от НАТО имат свои проблеми, с които да се справят. Притеснявам се, че действията им съвпадат с думите им. Раб наблюдава как Балтийското ръководство кимва и шепне помежду си, знаеки, че Хед ги е загубил. Генерал Страст се е бил уважаван с причина и анализът му е бил точен, като се има предвид информацията, с която е работил. Имам информация, която не съм упълномощен да ви кажа. Каза Рап и отново накара групата да замълчи. Лицето на Колман падна и той използва пръста си, за да направи едва доловимо прерязващо движение през гърлото си. Преди да го споделя, искам да направя нещо много ясно. Не трябва да напуска тази стая. Ако изтече, ще използвам всички ресурси на агенцията, за да открия кой от вас е отговорен и ще ви убия. Заплашвате ли ни, попита, естонският президент, а по-ранната му паника се превърна в възмущение. Ако някой от вашите умения по-английски не е в състояние да разбере какво казвам, трябва да намерите някой, който да превежда, защото не искате да пропуснете това. Ако ме предсакаш, един ден ще се събудиш посред нощ и ще ме видиш да стоя над теб с заглушител, опрян в главата ти. На президента Александър няма да му се каже нищо за това, а Ерин Кендил измисля как да обвини руснаците, преди естонецът да проговори отново, генерал Страст се намеси. Възоснова на историята на Мич, мисля, че трябва да му вярваме. Ако някой тук не е уверен в способността си да мълчи, сега е моментът да си тръгне. Никой не помръдна към вратата, така че раб продължи. Максим Крупин има рак на мозъка. В най-добрия случай е изключително сериозен, в най-лошия терминал. Друг шум накара генерал Штрац да поеме отговорността за балтийската страна на дискусията. Крайно време беше. С толкова много политици в стаята, да ги накараш да млъкнат беше половината битка. Това би обяснило много неща. Колко добре си запознат с това, Мич. 99% ще се откаже от това, което казах по-рано. Атака срещу Балтийските страни би била в интерес на Крупин. Съгласен съм с препоръката на Мич да продължим с ядрената опция. Всъщност, при Балтийските страни нямат ядрени оръжия. Това е точно това, което те нарекоха последна стратегия за справяне с руска инвазия. Те изпразват градовете си и разрушават критични мостове, писти и комуникации. Те демонтират военните си и разпръсват малки, самостоятелни партизански части по цялата територия. Проспериращата, модерна страна, през която той и Колман са преминали, ще престане да съществува. Здравеопазването, училищата, раздаването на храна и търговията ще се сринат. В много отношения те биха се върнали обратно в 19 век. Теорията е, че когато Крупин вижда това, той няма друг избор, освен да се откаже от плановете си за инвазия. За да скрие болестта си и да укрепи властта си, той трябваше да направи шоу. Той искаше руските граждани да бъдат залепени за държавните медии и да гледат снимки на своите войници, защитаващи родината си от Балтийската заплаха. Вместо това армията на Крупин ще се търкаля през празен пейзаж преди да се окаже затънала в ожесточена партизанска война, която ще накара руснаците да се бият с муджахидините, да изглеждат като училищен двор. Ние също така можем просто да се предадем, предложи да се надяваме естонският президент. Съгласете се да станете част от Русия и да излезете от НАТО, който свободно признава, че е неспособен да изпълни задълженията си. Няма да има кръвопролития и разрушения на нашата инфраструктура. И никаква свобода, каза генерал Страст. За да избегнем разстрелите на Соколов, всеки в тази стая трябва да стане един от неговите домашни любимци. Така или иначе, времето за тичане на устата свърши, каза Рап. Можеш да се биеш или да паднеш на колене. Кое избираш? Глава 32 Южно от Родово Русия Повторете, докторе. Ти се отказа. Андрей Соколов седеше в задната част на брониран камион, модифициран за транспортиране на ВИП-ове във и от военни бази, без да привлича внимание. Плюшените кожени седалки и дървената облицовка изглеждаха прекалено пишни дори за генералния щаб, въпреки че той му изолиращото стъкло, което го отделяше от асистента му. Субект 9 е мъртъв. Коктейлът, който му дадоха, беше твърде силен. Сърцето му отказа. Соколов се взираше в калното поле, през което минаваха. Очаква се дъждът да спре около полунощ, носейки частично облачно небе и ниска скорост на вятъра, която ще продължи през по-голямата част от седмицата. Разпадането на упражненията на НАТОС продължава и скоро ще достигне своя зенит. Възоснова на най-новите разузнавателни данни западните сили наближаваха момента, в който щяха да бъдат в максимален безпорядък. Всичко се подготвяше за инвазията и всяка променлива беше количествено определена с изключение на един Максим Крупин. Дори с промяна в програмата му за лечение – той ще бъде сянка на предишното си аз в деня на нахлуването. Разбира се, неговата загуба на тегло може да бъде скрита с дрехи. Изработват се персонализирани контактни лещи, за да заменят отцветените очила, закриващи очите му. Очакваната загуба на коса не се е материализирала, слава Богу, а нарастващата му брада е минимизирала количеството бледа кожа, нуждаеща се от грим. От друга страна, гласът му беше слаб и се колебаеше забележимо. Още по-лошо. Умът му беше загубил своя лазерен фокус. Сега склонен да се скита. От решаващо значение е той лично да даде заповед за атака и да присъства физически в Москва, за да обяви нахлуването. В сегашното му състояние това би било невъзможно. И ето откъде дойде доктор Феткин. Той е работил за създаването на коктейл от лекарства, стимуланти и други лекарства, които могат временно да дадат тласък на Крупин. Това беше труден акт на балансиране. Лекарството трябваше да бъде достатъчно силно, за да може да излъчва силата, която го караше да му се възхищава и да се страхува, но не толкова, че да го убие. Тогава очевидният курс би бил да се намали дозата, докторе. Не е толкова просто. Малките намаления на дозата водят до значително намаляване на ефикасността. Дори в ситуацията, в която беше поставен Феткин, мислеше само за благополучието на своя пациент. Разбираемо, но смешно ограничено. Геополитическите течения, които разтърсваха региона, бяха много по-мощни, далеч по-големи от всеки един човек. Съюзите се разпадаха, границите се преначертават. Световният ред, в сила от падането на нацистка Германия, се бореше за въздух. Продължавайте да усъвършенствате формулата си, докторе. Имате 16 часа. Безопасността е основен фактор, но приоритет е ефективността. Няма да има никакъв смисъл Крупин да оцелее от стимулантите, ако враговете му забележат слабост и го нападнат. Смъртта му от коктейл Феткинс може да бъде обяснена като убийство и Соколов може да хвърли подозрение върху вътрешния кръг на Крупинс, за да си осигури властта. Изход, който със сигурност трябва да бъде избегнат, но такъв, че майка Русия да може да оцелее. Искам да бъда напълно ясен, генерале. Силно препоръчвам да не се използват стимуланти на президента. Няма да приема вина, ако го наранят или убият. Искам да бъда напълно ясен, че ще ви обвинявам за каквото и да избера. През прозореца си Соколов забелязва формация от танкове, избухващи от дърветата. Едва доловима усмивка за игра по устните му, докато ги наблюдаваше как бързат през откритата равнина. Друг субект ще бъде доставен, за да замени този, който умря, докторе. Просто се уверете, че вашата смес от стимуланти е готова за прилагане. Той прекъсна разговора и използва интеркома на автомобила, за да говори с шофьора. Спри тук. Тук ли, сър? Бяхме все още. Казах ти да спреш тук. Гумите на камионите търсеха сцепление, когато той натисна спирачките, но накрая те спряха. Соколов излезе под дъжда, отваряйки чадър над себе си, докато вървеше през дълбоката кал. Той би предпочел да усети дъжда по лицето си, но тази проверка беше съвсем различна от тази в Украина. Той е бил облечен в цивилни дрехи и е пристигнал с търговски самолет, изпразнен от пътници. Чадърът беше, може би, изобилие от предпазливост с дебелия облачен слой. Но беше невъзможно да се справи с технологичния напредък на Уест. Танковете минаваха и Соколов ги наблюдаваше как отстъпват, наслаждавайки се на рева на моторите си и миризмата на дизел. Никое човешко начинание не може да се сравни по величие с това на войната. Нищо друго не можеше да породи такъв фокус, амбиция и трудолюбие. Проявите на смелост и малодушие, бруталност и милост, лоялност и предателство придобиха интензивност, която не съществува в никоя друга арена. Всеки възможен сценарий, дори и най-лошият, предполагаше, че НАТО ще бъде безсилна да спре нахлуването в Прибалтика. Първоначалната победа ще бъде осигурена в рамките на няколко дни, с приблизително още два месеца за да се унищожи останалата организирана съпротива. След това ще бъде само въпрос на контрол на границите и справяне с отделни, изолирани бунтовници. По-важно от смазването на бунтовниците обаче ще бъде пропагандната вълна, предназначена да убеди света, че НАТО не само е неефективна, но и провокация, която саботира всяка надежда за мир. Американският народ беше особено чувствителен към това послание. Сигурни в далечната си земя, те виждаха организацията като нищо друго, освен финансово източване и пълзяща заплаха за техния суверенитет. С крайчеца на окото си Соколов видя джип, който се движеше към него. Тя се плъзна към спирка на около 10 метра и от нея изкочи мъж в униформа на полковник. Той се втурна напред, почти паднал в ревността си. Моля, въздържайте се да ме поздравите, полковник. Или разбира се, сър, каза той, приближавайки се. Колата ви потънали в калта. Защо не се обади? Аз просто. Полковник. Мълчи. Той направи това, което му беше казано, сканирайки празното поле в опит да открие какво толкова е пленило върховния главнокомандващ на Русия. Добре ли вървят упражненията? Най-накрая. Попита Соколов. Да, сър. Ние получихме значителни ресурси от Украина и интегрирахме хора и оборудване в нашите сили. Готови ли са за битка? Полковникът потръпна малко по-рязко на въпроса. Разбира се, готов съм. Ако очаквате конфронтация в Украина, сър, няма по-добри мъже в руската армия. Не очаквам конфронтация в Украина, Соколов. Погледна към мъжа и се зарадва да види нотка на разочарование. Не. Вместо това, вие ще поведете пълномащабна инвазия в Латвия. Изразът на разочарование се превърна в шок. Сър, вашите колеги ще извършват подобни атаки срещу Естония и Литва. Мъжът погледна нервно към латвийската граница, скрит от разстоянието и мъглата. Мога ли да попитам за крайната ни цел, сър? Това беше разумен въпрос от човек, който беше израснал във време, когато военните бяха използвани повече за придобиване на политическо предимство, отколкото за завземане на територия. Нищо по-малко от постоянната реинтеграция на Прибалтика в майка Русия и разрушаването на Западния съюз. Глава 33. Рига. Латвия. Млад мъж с конска опашка се появи в края на коридора, спринтирайки към тях. Раб се отдръпна, за да го пусне да мине, и след това го видя да изчезва в мрака. Изглеждат малко паникьосани. Той и Колман вървяха по каменен коридор, който минаваше през задната част на древна сграда в центъра на Рига. Преди много години в него се помещаваше основната телефонна централа в страната, но по-скоро тя беше превзета от популярни магазини и ресторанти. Модернизираните части на структурата бяха затворени за през нощта, но забравените секции зад и отдолу бяха трансформирани в един от многото автономни командни центрове, изникващи в цялата страна. В момента е малко напрегнато, но не е толкова лошо, колкото изглежда. Балтийските страни се притесняват от руска инвазия от деня, в който получиха своята независимост. Мисля, че ще бъдете приятно изненадани колко добре са подготвени, зад тях се чуха стъпки и раб отново се отдръпна. Този път те бяха подминати от жена, която, въпреки че носеше нещо, което приличаше на компютър от 80-те години, не беше много по-бавна от колегата си. Наистина ли? Защото на мен ми прилича на сбирщина. Винаги циничен, каза Колман. Вие виждате паника, аз виждам блъскане. Доброто настроение на Колман беше разбираемо, но малко дразнещо предвид обстоятелствата. Тялото му работело отново и той щял да види как бойният план който компанията му разработвала години наред, влиза в действие. Но най-вече той беше на път, както обичаше да го казва да се изправи лице в лице с руснаците. Не всяка идея за добро време, но за бивш тюлен и военен историк, това беше сбъдната мечта. Невероятно е това, което е постигнато тук, Мич. Похарчили са стотици милиони долари и са успели да скрият всичко от радара на Крупин. Те също така разкриха много руски зловреден софтуер в техните военни и граждански системи особено в електрическата мрежа и комуникациите. Вместо дипломатически протести обаче, те го държат под шапката си и пишат код, който може да го изтрие с натискането на един бутон. Това прави руснаците мързеливи. Ако мислят, че имат добро проникване, не си правят труда да надграждат. Войните не се печелят с компютри, с код. Това е само върхът на айсберга. Правителствата свършиха добра работа, убеждавайки хората да поддържат спешни запаси от храна, вода и гориво, също така, начинът по който тази страна се модернизира, повечето градски жители все още имат близки роднини, живеещи в селските райони. Рига се е най-големият град в Прибалтика, но има само около половин милион жители. Те могат да изпразнят града за по-малко от 24 часа, което ще намали цивилните жертви и ще хвърли гаечен ключ в пропагандната машина на Крупин. Да кажеш, че Латвиите са заплаха, с която трябва да се справиш, а след това да вкараш танковете си в празен град няма да играе добре по телевизията. Дори руската телевизия. Оръжие. Кешира из цялата страна в допълнение към това, което военните ще вземат със себе си, когато се разпръснат. И ние взехме полука от афганистанците по време на борбата им с руснаците. Спомняте ли си любимата поговорка на муджахидините? Ние не се страхуваме от руснаците. Страхуваше се от руски хеликоптери. Именно. Балтийските страни са похарчили огромна сума пари за мобилни ракетни системи земя-въздух и са ги разпръснали из цялата страна. Това е доста далеч от простотиите, които афганистанците са използвали. Това е автономна, изкуствено-интелигентна система, която може да идентифицира и унищожи дори самолети, оборудвани с стелт. Най-добрата част съвместим с айфон. Сериозно, да, но всяка битка в крайна сметка става кървава. Как ще се развият нещата, когато видят руската армия в очите? Те са добри бойци и познаването на терена ще им даде сериозно предимство. Това ще бъде тяхната мотивация. Малки нападения от малки екипи. Вътре и вън. Устойчив на дълги разстояния. Няма да отнеме много време на обикновения руски войник да се чуди защо. По дяволите, е в Латвия, чакайки да бъде застрелян от снайперист или взривен от мина. Раб Кимна. Стратегията, която Колман е помогнал на балтийския дизайн, обикновено е интелигентна и рационализирана. Но пред лицето на войната дори и най-съвършените планове отиваха в ада. Когато руснаците заплашват Европа с ядрени оръжия и местните жители се разпадат, когато Соколов започва да екзекутира, гладува и замразява цивилното население. Истината е, че ерата на войните между съвременните сили е приключила. Без значение как са били извършени, всички са загубили. Всички, освен Максим Крупин, завиха зад ъгъла и се озоваха в задънена улица. Впечатлена ли си вече? Колман каза, когато каменната стена пред тях започна да се плъзга на страни. Обичам това лайно. Семейство Адамс се среща по-умно. Вътре открили ръждя саловито стълбище, водещо до експанзивен бетонен бункер, който изглеждал така, сякаш датира поне от съветската епоха. Захранващите кабели се извиваха във всички посоки а купчени генератори и батерии закриваха едната стена. Столовете и бюрата изглеждаха пестеливо, въпреки че компютрите и 20-годишните, които ги обслужваха, изглеждаха най-съвременни. Генерал Маркус Страстс беше едва разпознаваем в цивилното си облекло. Стоическото изражение, което РАП свързваше с него, беше заменено от едно смаяно примирение. Не е изненадващо. РАП е предотвратил повече терористични атаки, които може да преброи, но никога не се е сблъсквал с внезапния край на Америка. Организации като Ал-Кайда биха могли да нанесат адски много щети, но те не биха могли да отплават и да анексират източното крайбрежие. Беше прав, каза Страйс. Започна се. Той имаше предвид кибаратаката, която всички предполагаха, че ще бъде първата вълна на Русия. Какво пише? Попита Раб, посочвайки набор от компютърни екрани, монтирани на стената. Всеки един от тях беше потъмнял, с изключение на няколко реда нечетлив надпис в центъра. Това е ransomware съобщение. Хакери искат еквивалента на 1 милион щатски долара в биткоин, за да размразят системата ни. В този случай мрежата, която захранва североисточната част на страната. Това е което правя, каза Раб. Ако атаките могат да бъдат проследени до Кремъл, телеграфирайте намеренията си. Крупин знае, че искаш да повярваш, че не са те и те ти дават причина да го направиш. Ако не беше вашето предупреждение, точно това щяха да правят нашите политици, заравяйки главите си в пясъка, забавяйки действията си, докато руските танкове тръгнат по нашите улици, въпреки факта, че бяха под земята, тъпият война сирената за въздушно нападение, изведнъж се чуваше. Започнахме евакуацията на градовете, обясни Страшц. Клетъчните и интернет са прекъснати, но успяхме да поддържаме кабелната телевизия и повечето радиостанции. До 12 часа основните ни населени центрове трябва да бъдат изоставени. Власт. Колман попита: Около 20% от населението в момента е без електричество, но това ще намалее до 10% през следващия час. Предполагам, че това лайно Максим Крупин ще се напикае. Базирайки се на зловредния софтуер, който открихме, той би очаквал по-голямата част от страната да е тъмна. Колко време, докато можете да получите интернет отново онлайн? Попита Раб, не бяхме сигурни. По-новото и по-усъвършенствано оборудване е най-уязвимото. Обхват. Каза Раб, не очаквахме да си върнем мобилния. Докато рестартираме сървърите, предполагаме, че руснаците активно ще заглушават сигналите. Няма да ни осъкати толкова, колкото си мислят. Ела, нека ти покажа. Когато ги поведе към задната част на бункера, всичко стана тъмно. Шумните рогътни се надигнаха от децата зад компютрите, отихвайки отново, когато генераторите се включиха. Страйт продължи през слабото аварийно осветление, извеждайки ги през арка, която изглеждаше като построена от римляните. Това, което намериха от другата страна, не беше много по-модерно. Жените са слушалки, много от които сякаш са били отвлечени от старчески домове, седяха на огромна дъска, оплетена с кабели. Всички разговаряха на слушалки и правеха физически телефонни връзки. На отсрещната стена имаше човек, който сортираше стотици развалени жици, които от време на време обсипваха мазния му гъщеризон с искри. Лудвигс, генералът, изкрещя. Защо нямам власт? Човекът се обърна на лош крак. Правя това отпреди да се родиш, Маркус. Трябва да ми покажеш уважение. Не мога да ти покажа нищо, защото си полусляп и няма достатъчно светлина. Мъжът стисна юмрук в тяхната посока, преди да се върне на работа. Латвия не се модернизира толкова бързо, колкото Запада, обяснява Страшц. Част от това оборудване беше в употреба преди 25 години и много от хората, които го използваха, са все още живи. Никога не е имало реална причина да си направим труда да се отървем от него, и когато започнахме да планираме потенциална руска инвазия, бяхме благодарни, че не сме го направили. Това е напълно непроницаемо за кибератаки, каза Колман вземайки предвид мисълта на генералите. Цялата страна е пълна с жици и физически превключватели, които са обновени. Може да не е бързо и може да не е секси, но единственият начин руснаците да го извадят е да го взривят. И това предполага, че могат да го намерят. Повечето от схемите за тези неща никога не са били дигитализирани. Всичко гниеше в мазетата на стари правителствени сгради. Как се справят Естония и Литва? Попита. Раб. Както може да се очаква, каза Страстс. Естонският президент все още беше скептичен и те не искаха да се ангажират напълно. Но сега им казах, че правят всичко възможно, за да наваксат изгубеното време. Старецът, който се опитваше да си върне захранването, сграбчи превключвател, който принадлежеше на филм на ужасите от 50-те години. Един бърз янг отново запали лампите, но го остави да потупва пламъците по ръкава си. Ако искате да напуснете Латвия, сега е времето, каза Страс. Имам самолет, който може да ви евакуира до Швеция. Раб погледна обнадежденото изражение на Колман и поклати глава. Ако съм накарала Скот да си тръгне сега, той никога няма да ми прости. Глава 34. Салехард. Русия. Въпреки вълненото си палто и шапка, Азаров усещаше как студът започва да прониква в него. Кръвта по пода беше лесно попиваща, но нямаше практически начин да се отървем от тялото. Все още лежеше в средата на пода, където беше паднала. Проблемът беше да се забави разпадането възможно най-дълго. Докато сградата вече миришеше на мухъл, цигари и урина, тя не беше достатъчно силна, за да прикрие миризмата на гниещ труп. Азаров посегна към пакета цигари на масата, но си спомни, че Хет е пушил последните преди един час. Беше три часа сутринта и нямаше нищо, което да му прави компания. Освен мокрия бриз, който течеше през отворения прозорец и мъртвецът, който се взираше в гърба му. Той засенчва телефона си с ръка, като го държи ниско, така че да не го осветява, когато проверява екрана. Все още нищо от Кенеди не казва, че Шет е получил пакета, който е изпратил за кара. Единственото съобщение, което е получил през последните 24 часа, е кратко съобщение от Джо Маслик, в което се казва, че кибератаките са започнали, но не и за Украина, на Балканите. Пряката конфронтация с НАТО беше действие толкова крайно, че дори Азаров се оказа зашеметен. В ретроспекция, обаче, той вероятно не е трябвало да бъде. Комбинацията от слабостта на Крупин и участието на Андрей Соколов би трябвало да направи този ход очевиден. Може би дори неизбежно. Той се облегна назад в стола си, разглеждайки безмълвните очертания на къщата от другата страна на улицата. Интересният въпрос беше дали Крупин с Балтик Гамбит ще бъде запомнен като лудост или като един от най-брилянтните стратегически ходове в историята. Западът се беше изгубил, борейки се да си спомни какво е, и губейки от поглед това, което се стремеше да бъде. Имаше ли все още сплотеност и чувство за цел, необходими, за да влезе в битка от такъв мащаб? Звукът на мотор се чуваше от вятъра и Азаров плъзна стола назад, като се увери, че ще бъде невидим от улицата. Когато видя, че това е линейка с тъмно аварийно осветление, сърдечният му ритъм се повиши, нещо, което рядко му се случваше, освен ако не са замесени крупин или кара. Той остана неподвижен, докато тя се плъзна, за да спре и четирима мъже в парамедични униформи излязоха. Те отидоха отзад и извадиха носилка, движейки се с забележима липса на спешност. За момент Азаров си помисли, че човекът вътре може да е починал от болестта си, но отхвърли идеята почти веднага. Изглежда, че и четиримата мъже проявяваха прекомерен интерес към празния квартал около тях, като постоянно оглеждаха улицата и тихите къщи, които я заобикаляха. Единият, жила в тъмнокос, мъж с уверена походка, насочи вниманието си към прозореца на втория етаж на Азаров. Светлината, идваща от задната част на линейката, осветяваше чертите му достатъчно, за да ги направи разпознаваеми. Очите на Никита Пушкин се спотайваха, взирайки се в това, което от позицията му би било непроницаема сянка. Фактът, че прозорецът е бил отворен в това време, би се вписал като необичаен, макар че обясненията изобилстваха. Апартаментът може да е изоставен, резето може да е счупено, обитателят може да не е свикнал с миризмата на старата сграда. В крайна сметка младостта и арогантността надделяха над предпазливостта. Пушкин се обърна да последва хората си към къщата, без съмнение нетърпелив да изпълни задачата, която Крупин му беше възложил. Средна точка, средна точка, средна точка. Юрий Лебедев отвори едното си око, взирайки се в тъмнината, докато жена му тихо хъркаше до него. За момент си помисли, че шумът е част от сън, но после се появи отново. Някой чукаше. Той се обърна на една страна, подозирайки, че познава виновника и реши да го игнорира. Едва успя да покрие одеялото отново. Този път достатъчно настойчиво, за да може да събуди жена си. Заклевайки се под дъха си, Лебедев се изтърколи от леглото и грабна робата си от кука на стената. Ако дъщерите му бяха гаджета, пияни и разплакани от огризения отново, щеше да има ад за плащане. Туморът в мозъка му несъмнено го убиваше. Той можеше да усеща ефектите му всеки миг от всеки ден, но все още не беше мъртъв. Дори и с загубата на тегло, той все още наклони везните на твърди 84 кг. Не че имал намерение да нарани момчето. Той не беше наистина лошо дете, но дъщеря му беше амбициозна и красива и почти първа в класа си в училище. Русия едва ли беше страната на възможностите, но навърха имаше места за момиче като нея. Всичко, което трябваше да направи, беше да се махне от този град и хората в него. Лебедев премина през хола, включвайки надземната светлина, преди да отвори входната врата. Вместо тинейджер, страдащ от любов, той намерил трима мъже в униформи на екипаж на линейка. Кой си ти? Мъжът в центъра се усмихна, но в това имаше смътна жестокост, нещо, което не можеше да се очаква от човек с неговата професия. Всъщност, никой от тях не беше. Те приличаха повече на хората от специалните части, които той познаваше по време на военните си дни, отколкото на тъпите, замаглени очи на местните жители, които вършеха работа като тази. Бяхме уведомени за спешна медицинска помощ, каза мъжът чрез замръзналата си усмивка. Сбъркали сте къщата Лебедев, започна да затваря вратата. Една млада жена се обади. Казваше се Татьяна. Челото му се оплете. Така се казва най-малката ми дъщеря. Сигурен ли си, че е добре? Той не знаеше защо тя няма да бъде. Татяна беше здраво и разумно момиче. От друга страна, шет току-що навърши 13. Възрастта, в която жените полудяват. Влезте, каза Лебедев, като тръгна към стаята, в която двете му момичета споделяха. Мъжете донесоха носилката си и той чу входната врата да се затваря точно преди дулото на пистолета да бъде притиснато в тила му. Челюста му се стегна от гняв, когато вдигна ръце. Какво по дяволите се е случило с страната му, нямаме нищо ценно. Разбира се, нищо, което да плати найема на вашите лъскави униформи и фалшива линейка. Не е вярно, каза мъжът зад него, докато спътниците му се придвижваха към задната част на къщата. Казаха ми, че си най-ценният човек в цяла Русия. Лебедев чува борба и кратък писък. Причината за тази краткост стана ясна, когато жена му беше завлечена в хола с гарота около врата си. Няколко минути по-късно се появи вторият мъж с дъщерите на Лебедеви, всяка с подобна тел, която ги държеше. Той се придвижи инстинктивно напред, но мъжът отзад го сграбчи за гърлото и увеличи натиска на цевта на пистолета върху черепа му. Какво прекрасно семейство имаш, Юри? Ти си късметлия, с изключение на тумора, който ти изяжда мозъка. Казват ми, че ще загубиш ума си и контрола над тялото си. Че ще умреш бавно и ужасно. Защо искаш да ги подложиш на това? Това е акт на страхливец, ти си този, който се нуждае от оръжие, за да го защити от умиращ мъж и три жени. Ако ще си отваряш устата, защо не ми кажеш какво искаш? Очите на жена му започваха да изпъкват и жицата изчезваше в плата около врата й. И двете му дъщери бяха замръзнали в нощниците си. Сълзи се стичаха тихо по бузите им. Искам те, Юри, искам да приемеш щедрото предложение за лечение на болестта ти. Лебедев кимна бавно и напрежението около гърлото му леко се облегчи. Той отказал, защото неговият лекар, един от най-близките му приятели от началното училище го посъветвал да го направи. На хората са били предложени подобни възможности, но няма подробности за самото проучване или резултатите от участниците, които са се съгласили да участват. Липсата на информация беше повече от необичайна, преминавайки границата в подозрителна. Както много пъти преди това, съветите на приятелите му изглеждаха разумни. Семейството ми няма да пострада. Разбира се, че не. Трябват ми тук, за да кажат на хората, че си имал пристъп, който те е убедил да се присъединиш към проучването ни. Или нещо такова. Не ме интересуват детайлите, стига да са убедителни. Ако не, ще се върна и ще ги посетя отново. Разбираш ли? Глава 35. Кремъл. Москва. Русия. Болката за очите на Максим Крупинс беше значителна, но различна по качество и големина от тази, с която той свикна през последните месеци. Това не е резултат от тумора или индикация за предстоящ пристъп, а по-скоро резултат от инжектираните стимуланти. Ползите от отварата на доктор Феткинс надминаха и най-смелите му надежди. Детайлите на коридора, по който вървеше, се бяха изострили. Червеното на килима, зеленото на военните униформи и златистото на богато украсените корнизи блестяха с новооткрита интензивност. Опияняващ, но също и неразреден поглед върху това, колко е отслабнал. До сега спадът беше твърде бавен, за да се разбере напълно. Краткосрочната му памет е възстановена, както и несравнимата му способност да сортира и приоритизира информацията. Усещането, че отново е в контрол, да подчини света на волята си, вместо да бъде завладян от нея, беше опияняващо. Пазачите в края на коридора обърнаха внимание и отвориха врати, водещи към кавернозна стая, превърната във военен команден център. Когато той влиза обаче, Очакваните машинации на съвременната война не могат да бъдат намерени никъде. Младшият състав изглежда е бил уволнен, а генералите му спорят за карта на Балканите. Соколов обръща внимание, докато останалите мълчат и предлагат малко по-малко ентусиазирани признания за пристигането на президентите си. Какво е това? Каза Крупин, махайки с ръка около празната стая. Моето разбиране е, че кибератаките са започнали и са напълно оперативни. Това е правилно, каза Соколов. За съжаление, началната фаза на инвазията не беше толкова ефективна, колкото очаквахме. Крупин се обръща към Олег Горски, млад генерал от военно-въздушните сили, който ръководи тяхното подразделение за кибервойна. Обясни, не мога. Имахме отлично проникване във всички балтийски системи. Опитват се да оценят. Те знаеха, прекъсна го Соколов. Техните сили за сигурност търсят нашия зловреден софтуер и след това не правят нищо за да го изкоренят. Те приспаха този глупак в самодоволство, докато създаваха кръпки, които приложиха минути след нашата атака. Разривът все още е значителен. Побърза да добави горски. Електрически прекъсвания, срив на интернет трафика и клетъчната мрежа. Повечето от прекъсванията на електрозахранването бяха само временни. Прекъсна го Соколов. Смятаме, че врагът контролира властта в повече от три четвърти от операционната ни зала. Има и доказателства за стационарна телефонна система, за която не знаехме. Аварийното радио работи, както и редица кабелни станции. Те използват тези способности, за да организират реакция, която е изненадващо широкообхватна. Как така? Каза Крупин. Жителите се евакуират в селските райони по изключително подреден начин. Изглежда, че нашите войски ще пристигнат, за да намерят основните си цели, изоставени. Казаха ми, че кибератаките са били забулени като рансамуер, казва Крупин, опитвайки се да разбере какво му се казва, дори със стимулирания си ум. Милиони хора напускат домовете си заради хакерски атаки, които вие току-що казахте, че не са особено ефективни. Има още, каза Горски. Не само градовете се обезлюдяват. Това са военни бази. Войниците изоставят униформите си и изчезват в провинцията с екипажите и екипажите си. Може би по-лошото е, че почти всеки боен самолет в Прибалтика е във въздуха и се насочва към бази през полската граница. Влязохме ли в Балтийска територия без моя заповед? Не, сър, каза командират на сухопътните сили. Не сме предприемали никакви заплашителни действия, които биха могли да телеграфират нашите намерения. Какъв е статутът на НАТО? Силите, които се изтеглят от ученията в Полша, се обръщат и снабдителните линии се възстановяват. Каза Соколов. Отново неочаквано, но твърде малко и твърде късно, наблюдаваме и увеличаване на военноморската активност, каза адмирал Владимир Забин. Две американски самолетоносачи се движат в посока Балтийско море, а други две са на път към Баренцово море. Също така регистрирахме необичайно количество подводна активност в близост до нашите териториални води и допълнителен британски разрушител, навлизащ в Черно море. Концентрациите на европейски военни кораби в Средиземно море. Са. още една безсмислена демонстрация на хардуер, каза Соколов презрително. Ние не водим морска битка. Думите му разпалиха още един спор между командирите, който Крупин и слуша само наполовина. Вместо това, той се мъчеше да анализира фактите, които току-що беше предоставил. Бил ли е предаден? Дали един от малкото офицери, които са знаели за Балтийския гамбит, е издал намеренията си на американците? Много по-опасно, възможно ли е американците да са подозирали, че той е болен, дали Ерин Кенеди открила следа, която е оставил небрежно? Достатъчно. Крупин, каза най-накрая, заглушавайки мъжете. Какво означава всичко това за нашата тактическа ситуация? Горски говори веднага, очевидно опитвайки се да отнеме контрола от Соколов. Това оставя плановете ни на пух и прах, господин президент. Бяха изправени пред продължителна партизанска война срещу страховити противници, действащи на собствената си територия. Освен това, е вероятно балканските военно-въздушни сили да извършват нощни нападения и след това да се оттеглят обратно през полската граница. Базите и пистите им ще бъдат извън обсегани, освен ако не сме готови да нахлуем в Полша, ход, който катастрофално би надхвърлил ресурсите ни. Адмирал Забин беше следващият, който се изказа, като изглежда, че е получил кураж от по-откровения си колега. Ако американците решат да завземат Балтийско море, те ще бъдат в състояние да осигурят значителен бунт. Можем да се съпротивляваме до последния човек, но резултатът е предопределен. Техният военноморски бюджет е значително по-висок от годишните ни разходи за отбрана. Можехме да използваме наземни уражейни системи, за да атакуваме техните кораби, започнал Соколов но Горски се осмелил да го пресече. Нашите доставки на такива оръжия в Прибалтика ще бъдат изключително ограничени от самото начало и изстрелването на ракети от руска територия би предизвикало пряк отговор. В този момент всички претенции ще бъдат загубени. Русия е във война с Запада. Няма да посмеят. Изкрещя. Соколов. Имаме тактическо ядрено оръжие, което може да унищожи всеки голям град в Европа за няколко минути. Говорим ли за ядрена война? Горски, каза, отговаряйки на силата на гласа на Соколов. За анексирането на три страни, които не представляват непосредствена заплаха за нас, да не си полудял. Ти си облегчен, каза Крупин. Ефектът беше малко по-малък от очакваното. Горски просто кимна с кимване, вместо с уважение. И си тръгна. Походката му подсказваше повече облегчение, отколкото унижение. Препоръки. Каза. Крупин, насочвайки вниманието си към картата, вградена в масата пред него прекратете и преоценете, каза командирът на сухопътните му сили. Можем да обвиним независимите хакери за кибератаката и нашите сили не са направили нищо провокативно. Всъщност, можем да протестираме срещу необявеното удължаване на ученията на НАТО в Полша и внезапното увеличаване на американската военноморска активност. Още примери за непровокирана агресия срещу родината, Крупин обмисли думите на мъжа за момент и след това просто поклати глава. Махай се, всички вие, Останалите командири влезли през вратата и той изчакал тя да се затвори. Преди да проговори отново. На какво си играят американците, Андрей? Соколов скръсти ръце на гърдите си и огледа празната стая. Правителствата на балтийските държави бяха по отколкото им приписвахме. Това, което видяхме като корупция и прахосване на военни разходи, сега изглежда е отклоняване на средства за създаване на асиметрична способност. Проработили... При други обстоятелства, може би, но непосредствената заплаха за вас не е от американците или европейците. Това е от мъжете, които току-що напуснаха тази стая и техните съюзници. От министър председателя Уткин, който е извън страната, но все още е в контакт с своите поддръжници вътре в нашите граници. Това е от Роман Пастернак, чието последователи демонстрират за освобождаването му от затвора. Съгласен съм, че трябва да държим вътрешните си врагове извън баланс, но дали безкрайните бунтове, Водени в три отделни страни, постигат това. Тези бунтовници няма да бъдат нищо повече от терористи, които убиват нашите войски в страхливи засади. Ще ги смажем и ще използваме руските медии, за да им покажем какви са. Крупин погледна в очите на най-верния си ученик и видя националистическия план да гори в тях. В много отношения беше уникален. Човек с голяма лична сила, но не и голяма лична амбиция. Човек, който живее само, за да служи на славата на Русия и да види силата и да се разпростира по целия свят. Тези черти го правили изключително полезен, но и изкривявали възприятията му. Той вярва, че при достатъчна демонстрация на военна решителност, светът изведнъж ще се събуди за реалността на присъщото на Русия превъзходство. Крупин, от друга страна, нямаше такива заблуди. Една кървава, продължителна война би източила техните ресурси и национална воля. Американците биха държали действията си точно под прага, който би оправдал широкомащабен отговор. Те ще контрабандират провизии, съветници и екипи за специални операции. Те ще създадат още по-смазващи економически санкции. И те ще обединят Европа. И ще възстановят военните си способности. Руският народ ще намери живота си неблагоприятно засегнат и ще търси кого да обвини. Дори и с умелото използване на медиите, беше невъзможно да си представим, че той няма да стане мишена на гнева им. Нуждаем се от бърза и решителна победа, Андрей. Не е бавно развиваща се катастрофа. Ситуацията се промени, призна Соколов. Ще спечелим, но битката ще бъде по-трудна, отколкото очаквахме. В крайна сметка това е природата на войната. Неприемливо. Сър, няма. Прекратете нахлуването ни в Литва и Естония. Освободените войски ще бъдат използвани за подсилване на атаката ни срещу Латвия. Ще вкараме такава огромна сила в тази война, че бунтовниците никога няма да имат шанс да я удържат. За латвийците ще бъде ясно, че съпротивата не може да доведе до нищо друго, освен унищожаване на страната им и загуба на живота им. Сър, ние внимателно сме подготвили планове да превземем и трите страни. Съветвам ви да не ги променяте на тази късна дата. Инстинктът на Крупинс беше да даде ясно да се разбере, че заповедите му не трябва да бъдат поставени под въпрос, а да се наложи по-мек отговор. Стимулантите скоро ще изчезнат и следващото лечение на крупини вече е насрочено. За сега генералът трябваше да е доволен. Полевите командири винаги настояват за повече хора и оборудване, Андрей. Сега можем да им го дадем. Ще разцепим при Балтика и все пак ще нанесем унизителен, може би дори фатален удар на Западния алианс. Литва, и Естония ще останат в ръцете ни. Но не и днес. Средна точка, средна точка, средна точка. Крупин крачеше по коридора, стиснал портфел в едната си ръка, а другата държеше в джоба си. Енергичността и способността му да се концентрира намалявали, принуждавайки го да инжектира още едно шишенце стимуланти на Феткинс. Те свършиха работата си. Но сцената на опасно препускащо сърце и треперене в крайниците му, което трябваше да бъде затъмнено. Позлатените врати, които се задаваха напред, започнаха да се отварят и той чу познатия тътен на хора, ставащи от местата си. Озвучителната система съобщи за пристигането му и той забърза темпото си, когато влезе в аудиторията. Пълното членство в Федералното събрание изпълваше периферното му зрение, но той ги пренебрегваше съсредоточавайки се върху стъпките към подиума в обичайната си половин джогинг. Ръката в джоба му се чувстваше толкова неестествена, че той я махна, като я остави да се люлее свободно от неговата страна, преди да я плъзне зад един стол, поставен в центъра на сцената. Това беше значителна, богато украсена мебел, която скриваше по-голямата част от тялото му и имаше малък работен плод където все още можеше да трепери ръцете си. Тапицерията от Кадифено Кадифе отзад беше ново допълнение, но всичко останало в стаята беше познато – сводестият таван, златните полилей и най-вече лицата на политиците, които се взираха в него. Моля, седнете! Те направиха, както той поиска, звукът от движенията им отново отекна в залата. Ще бъда кратък. Както знаете, Русия е обект на нарастваща агресия от страна на Запада. Украина и засилващият се интерес към Грузия. Техните провокативни продължаващи учения в Полша – Отношението към етническите руснаци в бившите съветски републики. Той замълча и погледна нервното лице на публиката. Всички бяха наясно с кибератаките, насочени към Балтийските страни, и биха се притеснили да не бъдат повикани на тази извънредна сесия. Страхливци. Наскоро нашата разузнавателна общност разкри план на НАТО за разполагане на мъже и оборудване на границата ни с Латвия, на по-малко от 600 км от нашата столица. Лъжа, разбира се, но такава, която предизвикваше обезпокоителни шумове, изпълващи залата. Не можем повече да толерираме тази бавна кампания на посегателства. Страната ни е разкъсвана и обкръжавана. Маргинализирани и изолирани. Надявах се, че нашите дипломатически усилия и дълбок ангажимент за мир ще спрат агресията, но тя само послужи за окуражаване на нашите врагове. Пота се разля по челото му но той устоя на желанието да я е избърше. Преди 10 минути, за голямо съжаление, нямах друг избор, освен да преместя нашите военни в Латвия, настъпи очаквано смаяно мълчание, а след това какофония, която бързо се превърна в оглушителна. Редица от неговите по-смели политически опоненти всъщност се осмелиха да застанат и да крещят директно към него. Седнете той, каза, приближавайки устата си до микрофоните, подредени пред него. Имахме, Силата на експлозията го блъсна в катедрата, Събория и го накара да се плъзне по пода. Топлината беше следващата, прониквайки в костюма му и изгаряйки задната част на врата му, докато димът се издигаше над него. Освен това е невредим. Внимателно калибрираната посока на взрива и тежката тапицерия на катедрата направиха точно това, което Соколов каза, че ще направят. Крупин успя да се изправи, примигвайки през мъглата на членовете на Федералното събрание, видими в първите няколко реда. Повечето изпадали в паника, тичайки един върху друг в отчаян опит да избягат. Няколко бяха в безсъзнание и поне двама изглеждаха мъртви, жертви на пилон за знаме, който се беше превърнал в снаряд. Крупин започва да издава заповеди, посочвайки ранена жена, която се бори да остане изправена, докато колегите й се втурват покрай нея. Той направи шоу, опитвайки се да се пребори с охраната си, когато започнаха да го влачат извън сцената но това беше само за камерите. Дъхът му ставаше все по-тежък и сърцето му се чувстваше странно кухо в гърдите му. Той направи това, което беше необходимо и сега е време за почивка. Глава 36 Салехард Русия Гриша Азаров се подхлъзна на палтото си и зарови долната част на брадичката си в груб вълнен шал. Една изтърка на Федора, спусната ниско на челото му, завърши дегизировката. Не е най-екстравагантният, който някога е носил, но в дъжда и тъмнината би бил достатъчен. Той слезе по стълбите на жилищните сгради, пресече слабо осветения вход и отвори входната врата на няколко сантиметра. Имаше един човек, който стоеше зад линейката, очите му метяха нагоре-надолу по празната улица. Пушкин и двамата останали мъже са влезли в дома на Юри Лебедев с носилка. Най-накрая Азаров пристъпи през вратата, като плесна с ръце около торса си срещу студа, докато пресичаше улицата. Юри, добре ли е той? попита мъжа, представящ се за парамедик. Много добре, трябва да се върнеш вътре. Той е мой приятел, каза Азаров, пренебрегвайки съвета. Знам, че е болен, малко проблеми с дишането. Водехме го в болницата за оценка. Сега защо не се върнеш в леглото? Късно е. Входната врата на къщата се отвори и Пушкин излезе, водейки двамата си мъже и една подвижна носилка. Здраво завързан за него беше Юри Лебедев в безсъзнание. Жена му се появи на вратата миг по-късно, изглеждаше ужасена и периодично се обръщаше, за да говори с някой зад нея. Без съмнение слаб опит да успокои двете си дъщери. Азаров отстъпи назад, запазвайки превозното средство между него и Пушкин, когато започнаха да товарят лебеде вътре. Той извади GPS-проследяващо устройство от джоба си и използва магнита, за да го закрепи към шасито. Той се оттегли по-навътре в тъмнината, докато двама мъже се качиха отзад с пациента си. Докато колата се отдалечи, Азаров се беше подхлъзнал в кална пропаст между жилищната сграда и тази до нея. Приложението за проследяване на телефона му отне няколко минути, за да намери скрития GPS. Но най-накрая се появи синя точка на картата. Той набра, докато вървеше към колата, паркирана на две пресечки на север. Джо Маслик вдигна втория пръстен. Моля те, кажи ми, че нямаш нужда от още един охладител. Никита Пушкин току-що взе Лебедев. Проследяващото устройство е 5 на 5. Ще мога да ги следвам на удобно разстояние. Последва кратка пауза над линията. Прието. Имам го на екрана си. Целта се насочва на изток. Ще се обадя на доктор Кенеди и ще видя дали имаме сателитно покритие, но времето ви не изглежда да сътрудничи. След няколко часа ще ти повикам подкрепление. Разбрано. Дръщаме в течение за напредъка си. Азаров прекъсна разговора, опитвайки се да запази темпото си от неестествено ускоряване. Линейката ще го отведе ли до Крупин? Може ли да е толкова лесно? Кенеди го е накарала да обещае, че няма да направи нищо без нейното одобрение. Но тя е била напълно наясно, че той лъже. Смъртта на Крупинс от ръцете му щеше да я остави Соколов да се справи, но това не беше непреодолим проблем. Той беше умен и безкрупулен човек, но също така и един с много мощни врагове. Средна точка, средна точка, средна точка. Моторът на колите прекъсна, оставяйки Азаров по инерция по празния път. Хет сгреши на страната на анонимността, когато си купи кола не много по-добра от Хет, която беше принудена да изостави в къщата на Тарбен Чкалов. Сега той плащаше цената. Ще оцелее ли Максим Крупин заради запушен горивен филтър? Дали това е корозира лъжица, която е ускорила ядрения обмен и е позволила на Крупин да избегне възмездието за това, което е направил на кара? Когато двигателят се включи отново, прозвуча малко по-силно. Той натисна гъста и превозното средство всъщност успя да ускори до 60 км в час. Телефонът му все още получаваше силен сигнал от GPS-а, показвайки позицията на линейката, когато влезе в местно летище, което щеше да бъде затворено по това време на сутринта. Азаров превключи на сателитна снимка и видя как линейката минава по край терминала в полза на писта по Южния ръб. Картата показва обслужващ път, който обикаля летището и той завива по него, усещайки, че качеството на асфалта се влушава. Това съчетано с факта, че той е бил принуден да изключи фаровете на колите и да се движи по мъждивата светлина на терминала, е причинило значително забавене на напредъка му оградата, обграждаща летището, се появи от дясната му страна, осигурявайки му отправна точка, докато се извиваше към задната част на съоръжението. Фаровете на линейките най-накрая се появиха в далечината и спряха до военен транспортен самолет. С настъпването на зората вятърът се усили и покри звука от приближаването му до известна степен, но не толкова, че да му е удобно да се приближи. Моторът отново прекъсна и той пусна педала на гъста, позволявайки на превозното средство да се плъзне до спирка на около 200 метра северно от самолета. Азаров излезе и се покатери по капещата телена ограда, тичайки приклекнал през обраслото блато от другата страна. На 50 метра той започна да влиза в светлината, хвърлена от светлините на линейката и осветената кабина, принуждавайки го да падне на стомаха си и да пропълзи през храстите и калта. Вълненото му пълто поддържаше торса му сух, но панталоните му веднага бяха напоени провеждайки студа от земята. Той чува гласове, но не може да различи отделни думи, когато двама мъже търкуват Юри Лебедев към открития товарен отсек на самолетите. Никита Пушкин и още един мъж остават близо до превозното си средство, сканирайки пейзажа с автомати Ан-94, поставени на гърдите им. Азаров се претърколи, за да заколи гърба на дрехите си скал и след това грабна шепа, за да се разпростре върху лицето и косата си. Това би било достатъчно, за да му позволи да се промъкне още 25 метра напред, преди рискът да бъде видян да стане твърде голям. Пушкин се втренчи към него, а Азаров присви очи, за да намали отражението от очите си. Неспособен да затвори по-далеч, той не можел да направи нищо повече от това да наблюдава как двамата мъже се появяват отново на вече издигащата се рампа за товари. Те скочиха и се върнаха в линейката, докато витлата започнаха да се обръщат. Вниманието на Пушкин е разделено тъй като той крещи заповеди над хленченето на самолета, а Азаров използва възможността да спечели още 4 метра. С каква цел не беше сигурен. Крупин не беше там. В най-добрия случай той чакаше самолета някъде другаде в Русия. Но дори и това далеч не е гарантирано. Когато самолетът започва да лети, Пушкин и хората му се качват обратно в линейката. Юрий Лебедев е отвлечен, семейството му е тероризирано, а сега е предаден на руските военно-въздушни сили. Пушкин смята, че работата му е свършена. Превозното средство се отдръпна, когато самолетът се спусна на пистата пред Азаров. Вятърът и светлината го обливаха за миг, след което отново го оставиха в мрачна тишина. Той щеше да се обади на Джон Маслик, за да му даде доклад и да види дали има някакъв начин да проследи самолета. Но вместо това се изправи на крака и го подгони. Физическата му форма беше много по-слаба, отколкото преди, но образът на кара лежаща в болницата, го задвижваше със скорост, която би впечатлила дори на го бивш треньор. Той стигна до пистата, използвайки твърдата повърхност, за да ускори до пълен спринт. Самолетът все още се позиционира за излитане, движейки се със скорост, която позволява на Азаров да се приближи до него. Той се насочи към колесника от дясната страна, борейки се с вихъра генериран от витлата и успявайки да хване вертикалния стълб, поддържащ колелата. Ръвът в ушите му беше оглушителен, когато той скочи върху стоманена пръчка, стърчаща от задната част на събранието. Използвал е единствения GPS, който е имал на линейката, оставяйки му само една възможност. Той свали палтото си, когато самолетът започна да се ускорява, като внимаваше да не се забие във въртящите се гуми. Първият му опит да оплете тежката вълна в механизма на колесника се провали и палтото почти беше издухано от ръката му. При втория си опит. Той успя да го хване на нещо остро. Актът на обезопасяване на палтото, докато стоеше на несигурната, напоена с дъждопора, беше отнел толкова голяма концентрация, че той не беше проследил скоростта на самолетите. Перспективата му беше силно изкривена от водата, която удряше лицето му, като не му оставяше друг изход, освен просто да се отпусне. Той се свина топка и се опита да защити главата си докато наполовина се плъзгаше, наполовина се търкаляше по асфалта. Когато най-накрая спря, проснат в плитка локва, той не помръдна веднага, вместо да гледа как самолетът се издига във въздуха. В крайна сметка той започва да движи крайниците си в методично търсене на щупени кости или парализа. След като той потвърди, че всичко е повече или по-малко функционално, той се отпусна и остави дъждовната вода да тече по лицето му. Секретният сателитен телефон му е бил даден от ЦРУ и той е предположил, че го използват, за да го следят. Ако е успял да остане в самолета и сигналът е бил достатъчно мощен, те биха могли да го проследят. Ще доведе ли директно до Крупин? Вероятно не. Беше твърде предпазлив за това. Но това ще ги доближи с една стъпка. Глава 37. Рига. Латвия. За пореден път светът около тях стана измамно нормален. Рап и Колман се возили в джип управляван от млад офицер от латвийската армия, облечен в цивилни дрехи. Те бяха на запад от летището в Рига, плаваха по А5 с отворени прозорци и включени светлини. Единственото нещо, което намекваше за нещо нередно, беше необичайно тежкият трафик в 3 часа сутринта. Жителите бягат от града. Раб забелязал образуващи се светлини в небето, като ги следвал с очи за миг, преди да ги регистрира. НЕРОСНАЦИ Латвийски хеликоптери се отправят към Полша от база на югозапад. Обясни шофьорът им Джарос. Закъсняват. До сега трябваше да е напълно изоставена. Руснаците ще се прицелят и в това, каза Рап. На какво разстояние ще бъдат те откъде са се запътили? Може би 2 километра. Така че те могат да бъдат върху нас твърде бързо, за да можем да реагираме. Да, но е малко вероятно. Базата е силно минирана. Ръцете им ще са заети. Той излезе и тръгна на изток под волентов път, прорязан между дърветата. За разлика от магистралата, тя беше напълно празна. Малко е зловещо, нали? Колман каза от задната седалка. Затиши пред буря. Друг завой ги постави на черен път, който проникна в гората. Беше достатъчно тесен, че раб трябваше да затвори прозореца си, за да не го ударят клоните на дърветата в лицето. Вашите хора знаят ли, че идват? Попита. Раб. Най-вероятно. Но комуникациите не са много надежни, Колман и латвийците са създали интересен експеримент в неконвенционалната война. Теорията беше солидна, както и подготовката на страната, но всичко зависеше от унищожаването на командната верига. Ще проработи ли на практика? Изолацията и хаосът са оперативни среди, с които раб е свикнал през годините, но войниците са склонни да харесват повече структура. Спокойно тогава. Не искам да умра от приятелски огън преди да е започнала войната. Джарас послушал съвета му и забавил темпото. Фаровете едва успяха да проникнат през листата и раб се наведе напред, примигвайки през предното стъкло. Накрая хвана ръката на младежа. Спри! Джаро спусна гъста и остави колата да спре, но не изглеждаше сигурен защо. Казаха ми. Той замълча, когато петима мъже, въоръжени с автомати, се появиха от дърветата. Изключете светлините и свалете прозорците. Нареди раб. Мъжете се приближиха през тъмнината, като единият постави цевта на оръжието си срещу раб Стемпъл. Фенерчето се включи и също толкова бързо се счупи. Джарус, съжалявам, каза мъжът на английски. Руснаците преминаха границата ни. Какво? Кога? Само преди няколко минути. Започна се. Раб дръпна пистолета от главата си и излезе от колата, наслаждавайки се на тишината, която нямаше да продължи дълго. Шансовете за предотвратяване на тази война винаги са били около нула. Но някъде в задната част на съзнанието му той е имал малко надежда. Сега го нямаше. Изоставиха превозното средство и тръгнаха през гората към покрита с платно каруца, която беше затънала в меката земя. Тя е проектирана да бъде теглена от кон, но по някаква причина този критичен компонент липсва. Оръжие. Попита. Раб. По-лошо. Батерии. Оценките за теглото, които ни бяха дадени, бяха ниски наполовина. Човекът от ЦРУ погледна зад него потвърждавайки, че няма никакъв начин да вкарат джипа там. Колко далеч? Трябва да стигнем до края на линията на дърветата. Може би 500 метра. Добре, тогава го правехме по старомодния начин. Скот, поеми лявото колело. Ще завия надясно. Джарус, ти си отпред. Всички останали са отзад. Дебелите дървени спици осигуряват разумни ръкохватки, и след няколко опита каруцата отново се търкаля. Беше прав за теглото. Всеки път, когато класът се появяваше, това поставяше количката в опасност да се обърне назад и да смаже половината отбор. След като овладяха техниката си, обаче, успяха да постигнат напредък. Светлината бавно се подобряваше, докато се движеха напред, и след малко по-малко от час раб забеляза човешки силует пред себе си, или по-точно половината. Долната част на тялото на мъжа беше скрита в дупката, която копаеше. Когато видял каруцата, скочил и се затичал да помогне. Издърпайте го от страни на дупката и го завъртете, каза Джарас, достатъчно силно, за да чуя Трап и Колман. Трябва ни достъп до гърба. Заели са позиция и мъжете са паднали на земята от изтощение. И накрая главното търговско летище в Латвия се виждаше през дърветата. Сградите и пистата са частично осветени на по-малко от миля на изток. Захранването все още беше включено, създавайки лесна мишена за парашутистите, които несъмнено бяха на път. Осигуряването на летището и превръщането му в руска база ще бъде един от първите приоритети на Соколов. Колман се приближи до раб и проучи летището в далечината. Имам чувството, че всеки момент ще се събудя и ще разбера, че всичко е било сън. Това не е някаква космата операция, която ще бъде подпечатана строго секретно и натикана в шкаф в мазето на агенцията. Русия на НАТО. Ние стоим точно в средата на исторически кръстопът, който може да определи световния ред за следващите 100 години. Средна точка, средна точка, средна точка. Опитайте отново, каза раб. Серия от тъпи проблясъци си проправиха път през пукнатините в количката, която преобърнаха. Работи, дойде, приглушеният отговор на човека под него. Стоеше в дупката, която изкопаха, режейки половин инчова стомана на плоча на дъното. Захранваният с батерии и плазмен нож първоначално не искаше да сътрудничи, но сега те бяха в ход. Обезопасен люк би бил много по-удобен. Но Рап можеше да разбере защо латвийското командване е решило против него. Под плочата имаше контролна система, която трябваше да бъде физически прикрепена към единствено по рода си дистанционно. Инсталирането на почти метричен тон живи експлозиви по търговско летище не е нещо, което сте направили, без да създадете много дълъг списък от предпазни мерки. Рап се обърна и тръгна обратно към края на дърветата, където Колман все още гледаше към празната сграда на терминала. Очакването сякаш стигаше до него. Колко още, е Мич? Не много. По-малко от минута по-късно дроновете на приближаващите се самолети станаха чути, което накара активността зад тях да нарасне спешно. Раб насочи телескоп към небето и най-накрая забеляза руски транспорт. Това беше само първото от многото и скоро звукът от тях заглушаваше всичко останало. Сенниците започнаха да се отварят и изпълват небето, странно красиво в зеленото сияние на обектива. Беше невъзможно да се спре съзнанието му да се носи към световните войни, водени на тази земя толкова много десетилетия преди това. Тяхната огромна величина. Икономиката е напълно овладяна. Битки, които продължавали месеци или дори години. Милиони се загинали от битки и още милиони умират от студ, болести и глад. Ако човечеството не можеше да се получи от тези грешки, може би целият вид беше безнадежден. Мъжете зад него най-накрая избутаха количката от дупката и свързаха кабел към платката, която бяха изложили. Джарус се приближи с голям контролер, който протегна към Колман. Генерал Страст казва, че е ваша чест. Благодаря ви за всичко, което направихте, за да защитите нашата страна и нашата свобода. Колман се взря в безобидната малка котия. Наистина ли? Той ли го каза? латвийците кимнаха и го пуснаха в ръцете му, преди да се присъединят към мъжете, които тържествено наблюдаваха нахлуването на страната им. Раб надникна през обсега на десантните парашутисти, оглеждайки всеки детайл, докато се освобождаваха от парашутите си и отиваха на позиция. Трябваше да признае, че е впечатлен. Разпространяват се като вирус. Предавката, която е била изпусната, е била грабната почти преди да се удари в земята. Картечните разположения се появиха на максимално стратегически позиции. Дисциплинирани екипи се разпръснаха на терминала, който само преди няколко дни беше задръстен с туристи и бизнес пътници. Те са доста добри, коментира Колман, докато Рап обърна мерника си обратно към небето. Минаха няколко минути в мълчание, преди да се чуе звукът на втората вълна. Пистите бяха обезопасени и сега можеха да очакват безкрайна опашка от самолети, които кацаха. И се изпразваха от оборудване и хора. Имаме руски транспорт, каза раб. Чух го, каза Колман. Мислите ли, че още някой стреля? Раб го погледна и трябваше да разгледа изражението му за момент, преди да разбере целта на въпроса. Съмнявам се. Няма план да се съпротивляваме на нахлуването на границата, нали? И ако бях аз, летището в Рига щеше да е първото в списъка ми, така че може да съм аз, каза Колман превключвайки главния ключ на дистанционното си управление. Може да съм човекът, който ще изстреля първия изстрел в Третата световна война. Не мисля, че искате статуя за това. Сигурен ли си? Защото изглеждам добре в мрамор. Той завъртя циферблата и токът спря в целия летищен комплекс. Педантично подготвените руснаци веднага започват да палят генератори. По времето, когато първите колела на самолетите се приземиха, светлините на кулата вече бяха включени. Не, че имаше значение. Друг бутон предизвика стълбове от пламък да изригне от пистата. Гейзер от натрошен асфалт хвана самолета под едно от крилата си, обърна го настрани и го завъртя в тревисто поле, където се запали. Виждали ли сте някога едно от онези шоута, където разрушават сгради с експлозиви? Колман попита. Да. Виж това. Серия от малки заряди избухнаха близо до основата на кулата, като предизвикаха облак от прах. И предизвикаха срутването на структурата в съседната сграда. След това Колман просто прокара пръст по превключвателите, детонирайки заряди, скрити из целия комплекс. Резултатът може да бъде описан само като касапница, както човешка, така и структурна. Пистата е осеяна с дълбоки кратери и повечето от сградите на комплекса започват да горят. Руските войски, които бяха толкова впечатляващи преди няколко минути, загубиха всякаква сплотеност. Рап наблюдавал през мерника си как спринтират във всяка посока, която би поставила разстояние между тях и сградите на летището. В действителност обаче повечето са предсакани или разкъсани от първоначалните експлозии или хванати в капана на последвалия ад. Колман пусна контролера и вдигна два средни пръста във въздуха. Това е Колманска копелета. Рап се закле под носа си и изграбчи мъжа за яката, влачайки го обратно към колата си. Глава 38. Белият дом. Вашингтон, окръг Колумбия. САЩ. Всички станаха, когато президентът Александър влезе в конферентната зала. Айрин Кенеди се оглеждаше в пепелявите лица на генерали, политици и съветници, докато чакаха лидерът на Америка да говори. Вместо това, той просто им направи знак да седнат и посочи посланика си в ООН. Тя кимна почтително, преди да проговори. Всички са съгласни, че Латвия беше недвусмислено нападната от Русия. Член 5. Клаузата за колективна защита ще бъде гласувана и одобрена по-късно днес. Така че по-късно днес ще бъдем във война с Русия. Да, сър. Къде е Джим Темпълтън? Той, каза, имайки предвид председателя на Обединеното командване. Полша, отговори Кенеди. Той помага да се засили военното присъствие там и да се интегрират повече наши войски. Александър се обърна към генерала от армията. Каква е последната информация, с която разполагаме? Латвия, Естония и Литва разпръснаха армиите си, евакуираха градовете си и започнаха подготовка за продължителни бунтове. Нашият анализ е, че действията им се изплашили руснаците. Възоснова на позицията на техните войски и оборудване, изглежда, че първоначално са планирали едновременно нахлуване и в трите страни. Вместо това те атакуваха само Латвия и сега са в процес на преконфигуриране на ресурсите си, за да подкрепят нахлуващите сили. Така че Естония и Литва все още са повече или по-малко непокътнати. Александър каза. Повече или по-малко. Те все още се справят с последиците от руските хакерски усилия, но все още имат значителна част от инфраструктурата си непокътната. Градовете са предимно евакуирани и вероятно ще останат затворени, докато ситуацията се стабилизира малко и те се чувстват уверени, че руснаците няма да предприемат действия срещу тях. Латвия. Това е различна история. Летището в Рига е развалина, с значителни руски жертви. Други писти, мостове и всичко друго, което руснаците биха намерили за полезно, или са унищожени, или са в процес на унищожаване. Поставят се мини, сгради се поставят в капан и се изгражда наземна и противовъздушна отбрана. Нашата роля по същество не съществува. Имаме приблизително 1200 войници на НАТО, водени от канадците. Ние също така правим каквото можем, за да прехвърлим доставки от нашите кораби в Балтийско море до брега, но това е много ограничена операция. Ние просто не бяхме подготвени за това. Но можем ли да го засилим? Александър каза, обръщайки се към началника на военноморските операции. На теория, да, сър, имаме значително присъствие в района, както и европейците, но има много руска военноморска активност в Балтийско море и те ще искат да прекъснат тези снабдителни линии. Въпросът е колко далеч си готов да стигнеш. Александър замълча за момент, като стисна долната си устна между показалеца и палеца си. Предполагам, че всички тук са били информирани за оценката на здравето на Максим Крупинс. Кима около масата. Държиш ли на това, Ирене? Той не изглеждаше слаб, говорейки пред Федералното събрание вчера. Да, сър. А атаката срещу него. Прекалено удобно. Руските медии съобщиха, че той е бил преместен на неизвестно място където може да води военните действия в безопасност от наемни убийци. Също така намекват, че покушението срещу него е дело на моята организация. Казвате, че това е рекламен трик, че сам си го е причинил. Почти сигурно. Това е типично брилянтен ход от негова страна. Вече няма значение колко е болен или колко трудно е лечението му. Вече никой не очаква да се появи публично. Президентът внимателно обмисли думите си, преди да говори отново. Това, което никой в тази зала не знае, е, че Крупин най-накрая отговори на обажданията ми тази сутрин. Той каза, че неговите сили имат пълен контрол над Латвия и че той смята, че тя се е върнала в руското поле. Техните военни са създали тактически ядрени оръжия в цялата страна и са насочени към големите европейски градове. Той даде ясно да се разбере, че всеки опит за връщане на страната ще предизвика ядрен отговор. Тържествените кимвания около масата подсказваха, че никой не е изненадан. Този вид ход е проучван от военни експерти в продължение на години. В крайна сметка обаче тя никога не е била считана за реална заплаха. Предположението е, че Крупин ще изчисли твърде много риск за недостатъчно възнаграждение. До сега, в светлината на неговото здраве, ние трябва да приемем заплахата му сериозно. Не става въпрос за дългосрочна стратегия, разширяване на руската територия или буфериране на НАТО. Това е, за да изглежда достатъчно силен, за да се задържи на власт, докато разбере дали ще живее или ще умре. Айриин, на една и съща страница ли сме? Да, сър, ключът към тази ситуация е разбирането, че става дума изцяло за оптика. Латвия отрече впечатляващите бойни победи на Крупин, като не се съпротивляваше активно а видеото от катастрофата на летището в Рига вече си проправя път през медиите. Латвийците са корави и познават територията си. Русия е на път да се озове в средата на много кървав бунт, който няма да играе добре по телевизията. Съветникът по националната сигурност на Александър Велики се изказа. Но с отклоняването на руските войски от границите на Литва и Естония крупините ще имат огромна сила. Този бунт може да не продължи дълго. Това ще стане с наша помощ, каза Александър. Не става въпрос само за това, че Крупин е болен. Руснаците натискат все по-силно и по-силно всяка година. Те не могат да се справят с собствените си проблеми, така че трябва да се опитат да свалят всички останали на тяхното ниво. Те се превръщат в ключ в машината на света. Но ако наистина вярваме, че Крупин ще отвърне с тактически ядрени оръжия, а аз съм съгласен, че трябва да го направим, това ограничава способността ни да действаме, заяви неговият съветник по националната сигурност. Просто трябва да останем под прага на акт, който би довел до такъв отговор, каза Александър. Можем да осигурим доставки, съветници и специални екипи, нали? Можем да се придвижим в Литва и Естония, заобикаляйки руснаците. И можем да дадем на латвийските военно-въздушни сили практически на ограничен брой самолети и пилоти. Всички базирани безопасно през силно укрепените граници на НАТО. Можем да направим всичко това. Съгласи се началникът на генералния щаб на военно-въздушните сили. Но ние трябва да започнем преди руснаците да могат да задействат напълно своите способности земя-въздух. И все пак ще бъде грозна битка. Руските военно-въздушни сили няма просто да обърнат опашката. Александър се обърна към началника на военноморските операции. Можем ли да получим контрол над Балтийско море? С Обединените военноморски сили на САЩ и Европа. Определено. Но нашите кораби. И в по-малка степен нашите подводници ще бъдат уязвими на атаки от наземни системи. Но ние не бихме били толкова уязвими за този вид атаки по-навътре в морето, нали? Не разбирам въпроса, сър. Какво би било необходимо, за да се потопят всички кораби, разположени в руския флот по света? Очите на мъжа се разшириха забележимо. Това ще отнеме много. Но е възможно. Обединената военноморска сила на НАТО прави руснаците джуджета. Въпросът е да ги намерим и да заемем позиция. Предполагам, че когато разберат какво правят, ще отвърнат на удара и ще се опитат да избягат в руските води, но ако очакваме това, не можем ли да прекъснем отстъплението? До голяма степен – да. Какво ще кажеш, Ирене? Ако започнем да потапяме руски кораби навсякъде, където можем да ги намерим, какво ще направи Крупин? Не знам, призна тя. Това е рисковано, но не пряко нападение на руска територия. Със сигурност това ще се противопостави на представата за сила и контрол, която той се опитва да проектира. Дали не отиваме твърде далеч тук? Каза съветникът по националната сигурност на Александър. Какво ще кажете, просто да пуснем информацията, която имаме за болестта му? Покажете на руския народ, че всичко това е политически трик на умиращ човек. Това е проучвана стратегия, но искаме да сме сигурни, че тя няма да се отрази обратно върху нас, каза Кенеди. Това е директна атака срещу Крупин и сме обезпокоени от ответния удар. Както и да го погледнеш, няма да си отиде тихо. Около масата имаше кимване и Александър се наведе напред на стола си. Да си починем. Имам разговор с английския министр-председател след няколко минути и предполагам, че всеки трябва да се свърже с офиса си за актуализации. Ще се съберем отново след 30 минути. Всички се изправиха и започнаха да подават документи към вратата. Освен Кенеди и Александър. За какво искаше да говориш с мен? Попита президентът. Имам две минути преди да трябва да приема това обаждане. Вярваме, че имаме добри шансове да открием Крупин и Соколов. Говорите за опит за убийство. Мисля, че е малко вероятно тази възможност да се появи, но ако се случи, това е нещо, което трябва да обмислим. Крупин е извън контрол, а Соколов е психопат. Обикновено се тревожим за наследяването но е трудно да видим как може да е по-лошо. Не е нужно да ме продаваш, Ирене. Ще чакам оценката на военноморските сили, но намерението ми е напълно да унищожа военноморските способности на Русия. Много добри хора ще умрат без причина. Ако можете да го отстраните и да дадете на САЩ дори едва правдоподобно опровержение, аз съм на борда. Ще измислим как да се справим с последствията по-късно. Глава 39. Централна Латвия. Раб се пресегна и извади телефона от джоба на Ярус, след което го пъхна в ръката си. Младият офицер от латвийската армия преживява момент на объркване, но след това се забърква с екрана, за да започне снимките. Той беше умно, солидно дете, но не точно закалено в битките. Да наблюдава взривяването на летището в Рига на разстояние от километър и половина беше първото действие, което видя. Сега той получаваше близък поглед към лицето на войната което Рап бе вцепенен толкова отдавна. Той предположи, че някога е носил същото ужасено изражение, като новия си другар, но честно казано вече не можеше да си спомни. Фермата, която се виждаше през дърветата, не беше много по-различна от всички останали в района компактна структура, изградена от местно дърво, посивяло през годините. Един стръмен, покрит с керамиди, покрив, създаде силует на фона на зората, която се разбиваше на хоризонта. Аглувата слънчева светлина накара тревата да свети в наситено зелено, което контрастираше с кръвта, пръсната по нея. Източникът на това петно е мъж, лежащ по лице на двора. Една жена, която изглеждаше като жена му, коленичеше до него, плачеше и дърпаше ризата му напред-назад, сякаш можеше да бъде събуден. Над нея кръжеше офицер от руската армия, който задаваше неразбираеми въпроси. Раб насочи вниманието си към плевнята, когато се появиха три ужасени деца около епохата на Анна, те са били принудени да влачат тежка дървена штайга от двама еднакво заплашителни войници. Един грабна лост и свали върха, изхвърляйки медицинските консумативи, амунициите и храната, която раб събираше. Кешове като тези бяха разпределени в цялата страна и малкият екип, с който той и Колман бяха маркирани заедно, беше назначен този. Техните заповеди бяха да създадат база за операции в гората, източно от там, и да се координират с подобни екипи, скрити в целия регион. За съжаление, руснаците ги изпревариха. Ако не са били забавени от взривен мост, те са взели провизиите и са изчезнали преди часове. Войниците не са намерили нищо друго, освен добитък и селскостопанска техника. Гласът на Колман се чуваше от слушалката, но беше трудно да се разберат думите му. Радиото е умишлено слабо, произвеждайки сигнал твърде слаб, за да свали руски хеликоптери върху тях. Повтори, а еви го направи на северното поле. Няма контакти. Той и мъжете на Ярос бяха обградили къщата доколкото можеха, а Колман успя да прекоси опасно открит терен зад хамбара. В доклада му се казва, че руснаците нямат подкрепление. Значи офицер, двама войници и колкото и други да са вътре в структурите. Това беше последното неизвестно, което накара раб да се поколебае. Стой на място, Скот може да оставят нещата така. Фермерът бил мъртъв, а семейството му се състояло от жени и деца. Това не беше изида. Това е професионална армия. Най-вероятно ще вдигнат малко повече прах и ще продължат напред. Командирът сграбчил жената за косата и я завлякал до камиона, с който бил пристигнал екипът му. Той захвърли навеса, разкривайки тялото на руски войник, слипсваща половината му глава. Жертва на един от многото снайперисти, които латвийците бяха разположили по пътищата на страната. Виковете му се издигнаха до нивото на писъци, когато той я хвърли на земята и извади оръжието си. Децата в близост до плевнята започнаха да плачат, но бяха задържани от мъжете, които ги пазеха. Раб се закле под носа си. Това бяха непрофесионални глупости, с които смяташе, че няма да се занимава, когато се бие с руснаците. Очевидно, Хет им е дал твърде много кредит. Това няма да стане лесно, каза той в гърлото си майк. Разбрано, дойде отговорът на Колман. Рап изстрелва един куршум от заглушения си глок и руският офицер се смачква. Двамата мъже, които стояха над децата, гледаха, замръзнали от момент на объркване. Това би трябвало да е осигурило достатъчно време на раб тихо да изстреля куршум между очите на всеки от тях, но пистолетът на офицерите гръмна, когато той се удари в земята. Звукът ги изтръгна от транс, и те започнаха да пръскат дърветата с автоматите си. Джарас покри главата си с ръце, но Рап остана на прицел. Мръсотия, листа и кора валяха, но шансовете да се удари някой, докато се мете с картечница, бяха доста ниски. Стан Хърли всъщност беше сложил номер и Рап се надяваше, че старото копеле не го е измислило. Той натисна спусъка и войникът, тичещ надясно, падна. Другият беше по-умен. Той сграбчил едно от децата и я използвал като щит, докато се приближавал към плевнята. Раб пусна една от ръцете си в мръсотията и използва земята, за да се прицели. Още едно внимателно натискане на спусъка разби дясното око на мъжа, оставяйки момичето да стои на двора, паникьосано и крещящо неконтролируемо. Влез в плевнята, Скот. Взехме къщата. На него дойде отговорът, като той сграбчи Джарус и се втурна към предната веранда. Той се качи по стълбите с един скок и ритника отвори входната врата, знайки, че скоростта трябва да има приоритет пред прецизността. Нямаше да мине много време преди руснаците да забележат стрелбата и да изпратят дирижабъл в подкрепа. Той влезе с протегнат пистолет пред себе си и намери една отворена стая с водест вход към кухнята отзад. Той посочи Джарос към него и остави инерцията му да го отведе към поредица от стъпки наляво. Те бяха опасно стегнати и прави, но нямаше друга възможност за почистване на последния етаж колкото и бърз да беше раб, той не беше достатъчно бърз. Дулото на автомата се появи на върха на стълбите и последва оглушителния рев на сляп автоматичен огън. Той се хвърли срещу парапета, откривайки, че не е толкова здраво, колкото изглеждаше, когато се разпадна. Неконтролируемото спускане обратно към приземния етаж изглеждаше неизбежно за момент, но след това той си спомни древните гради отгоре. Старото дърво беше достатъчно грапаво, за да го хване здраво само с една ръка и той се изви над стаята долу. След като удари върха на люлката си, той започна неизбежно обратно към потока от куршуми, удрящи стъпалата. Раб изпразни половината от пълнителя си в посока на стрелеца, но нямаше голяма надежда да оцели нещо. Тък му щял да падне на пода, когато стрелбата спряла и била заменена от нестабилни стъпки по дъските на пода. Раб се приземи отново на стълбите и започна да ги изкачва отново, този път с по-предпазливо темпо. Той стигна до площадката и плавно се покатери на втория етаж, водейки с уражието си. Тя се състои от едно отворено пространство с тръмно наклонени стени, които проследяват линията на покрива. Войникът коленичил до едно двойно легло, просел на руски и кървял от рана в стомаха. Раб изстреля един куршум в челото му. Другарите на ман бяха дали ясно да се разбере, че в тази битка няма да бъде дадена никаква милост. Не и за цивилни. Не и за жените. И не на деца. Правила за участие, с които рапа е бил изключително запознат. Средна точка, средна точка, средна точка. Добре ли си? Каза. Той, когато се върна по стълбите. Джарос лежеше на пода и се опитваше да се свърже с телефон, който изглеждаше така, сякаш съществува от 1950-те години. Нямаше никой тук долу, Рапе активирал микрофона на гърлото си. Скот, чувате ли ме? Докладвай. Имаше едно танго в плевнята. Той е долу и товареше припаси на конете. Усещам руските хеликоптери, които ни приближават. Аз също. Ако не съм там, когато си зареден, изчезвай. Ще наваксаме. Прието. Изражението на Ярус изведнъж се трансформира от съсредоточаване в истинско удивление. Приключих. Имам връзка. Раб се наведе, слушайки жена, която звучеше дори по-стара от телефона и говореше латвийски. Имаш ли номера, на който искаше да се обадиш, Мич? Не знам колко дълго ще продължи това. Джарос предава личния номер на Ирен Кенеди на жената и след това започва да дърпа дъното на телефона, докато Раб чака да бъде свързан. Имаше флашка, скрита в простата електроника и младият латвиец свърза мобилния си с нея, когато линията започна да звъни. Ало, Айрин, чуваш ли ме? Едва. Къде си? Все още Латвия. Приблизително по средата, каза той, без да иска да даде точното си местоположение над линията. Какво става там? Добрата новина е, че планът ни частично проработи. Руснаците не се противопоставят на Естония и Литва. Нека позная лошите новини. Те преназначават всички тези войски тук. Страхувам се, че да. И искам да се махнеш оттам. Сега, Раб погледна към Джарас. Роснаците бяха на път да залеят страната му като някаква библейска чума, и ако той не беше пропуснал предположението си, НАТО нямаше да може да направи много по въпроса. Изоставянето на него и екипа му се чувстваше погрешно. Мисля, че това ще продължи дълго, Ирене. Имаме цел с висок приоритет за вас в друга страна, каза тя, очевидно загрижена и за линията. Но изводът беше ясен. Засякохме Крупин. Докато стигна до границата, тя ще бъде заключена. Нека руският ми приятел се справи. Имаше пауза над линията, която беше достатъчно дълга, за да го накара да се зачуди дали не е загубил връзката. Не мисля, че можем да му се доверим да го направи сам. Защо не по дяволите? Гарантирам ви, че няма да намерите някой по-мотивиран. Това е вярно. Но наскоро получих пакет от него още. Една пауза. Мисля, че си е загубил ума Средна точка, средна точка, средна точка. Раб дръпна юздите на конете и заобиколи Дънер, който се беше изгубил в сянката. Те са работили само с карта и компас, необходими заради способността на руснаците да нулират електронните сигнали. Беше странно усещане да си от другата страна на технологичното уравнение. Да бъдеш принуден да използваш всички нискотехнологични трикове, които Ал-Кайда и талибаните бяха използвали срещу него. Колко още? Попита Янос, дърпайки заедно с него, когато дърветата изтъняха достатъчно, за да го позволят. Рап видя движение напред и кимна с глава. Бяхме тук. Мъж, държащ Хеклер и Кох Г. 36 се появи от листата. Но веднага е спусна, когато разпозна спътника на Рапс. Той ги поведе по заобиколен път на север, без съмнение, за да избегне мините и кабелите, поставени по периметъра. Лагерът се състои предимно от военни палатки, под структури, изградени от клони на дървета и листа, които правят всичко невидимо отгоре. По-голямата част от хората, които се криеха там, бяха млади мъже, но раб забеляза едно от децата от фермата да се отешава от жена в цивилни дрехи. От една пещера вляво от него се появи Руса глава и след миг Колман тичеше към него. Спряхте ли за обяд? Телефонно обаждане. Нещо интересно. Трябва да тръгвам. Ирен ще се опита да ме качи на подводница от плажа близо до Лиласт. Руските военноморски сили трябва да са навсякъде в тези води. Ами виж, добре, ще взема кон и провизии. Раб поклати глава. Ще си проправя път. Можеш да останеш. Няма шанс, отговори той, усмихвайки се широко. С вашите умения за четене на карти ще се окажете, че търсите тази подводница в плувен басейн извън Барселона. Глава 40 северо-западно от Жиганск. Русия. Максим Крупин стоеше неподвижен, взирайки се през стъклото в тестовите субекти от другата страна. Тъй като лечението му се проточваше, той се намираше в този стерилен коридор все повече и повече. Всички бяха завързани за легла и все повече изглеждаха част от това, в което той се превърна. Някои погледнаха назад с неподчинение и гняв. Други изпитват страх или болка. Някои са с увреден ум от експериментални лекарства или непроверени процедури. Отзад имаше жена с немигащи очи, приковани към тавана. Не можеше да си спомни на какъв протокол е бил подложен Шет, само че се е провалил. Подобно на другите, тялото й ще бъде върнато на семейството и с историята, че болестта е твърде напреднала, за да се обърне. Най-накрая намери сили да се съсредоточи върху собственото си отражение колесната стойка в ръката му, анцуга, който висеше на някога мощни рамене. Превръзката, покриваща изгарянето на гърба на врата му, че тялото му вече не може да се излекува. И накрая в длъбнатите очи, които се взираха в него. Той човек в другия край на коридора и се обърна, примигвайки в полумрака. Този сектор на съоръжението беше недостъпен за всички, с изключение на медицинския персонал и няколко доверени пазачи. Трима мъже излязоха от мрака, Единият носеше белезници и вериги на глезените си. От една страна е обграден от командира на охраната на Крупинс, а от друга от Никита Пушкин. Крупин огледа затворника, хипнотизиран от силата, с която се бореше срещу оковите си и двамата мъже, които го държаха. Изглеждаше, че е в началото на 50-те си години, със същото мечешко телосложение, с което самият Крупин се бе радвал преди болестта си. Юрий Лебедев, спомни си. Пенсиониран войник от Селехарт. Мъжът спрял да се бори, когато видял Крупин да се вглежда в президента си, докато се препъвал напред. Когато видя стаята зад стъклото обаче, той падна на пода, като се разбиваше диво, докато го влачеха вътре. Крупин гледаше как го завързват за леглото. Крещящите му псовни отекнаха в залата за момент и най-накрая замлъкнаха, когато звукоизолираната врата се затвори. Пушкин тръгна обратно към залата, оставяйки началника на охраната да осигури оставащия свободен крак на Лебедев. Сър, каза Пушкин, поздравявайки го остро, но без да успее да сдържи изненадата и загрижеността си. Нямаше причина да му казва нищо за това и той все още не знаеше дали Крупи не останал скрит в жилището си. Нямаше голямо значение. Няма да си тръгне. Имам нужда от теб сега, Никита. Трябва да съм заобиколена от хора, на които мога да се доверя. Разбира се, сър, мисълта, че Пушкин е близо, дава известна увереност. Извън затвора, в който Крупин се беше затворил, враговете му се умножаваха и ставаха все по-силни. Дори очите на Соколов започнаха да стават стъклени от видения за славни битки и покорени врагове. Силата и брилянтността му бяха неоспорими, но лоялността му беше сложна. Генералът романтизира Русия като съветски ученик. Той би дал живота си и всеки друг, за да го види отново. Пушкин нямал такива грандиозни стремежи, или каквито и да било стремежи, наистина. Това, както и физическата му сила, е отрешаващо значение за квалификацията му да замени Гриша Азаров. Макар и да не е толкова умен или психически твърд, като предшественика си, неговата проста природа и склонност към преклонение пред героите са предимства, които надделяват над всякакви недостатъци. Ти си станал много син за мен, Никита. Радвам се, че си до мен в тези моменти. Както винаги, Пушкин стоеше малко по-изправен пред привързаността, отказана му от собствения му баща. Нямаше съмнение, че за разлика от Азаров, това момче ще изпълнява дълга си до последния си дъх. Айван ти е приготвил каюта. Свободен си. Средна точка, средна точка, средна точка. Андрей Соколов се забави и най-накрая спря в мъждивата светлина. 20 метра по-напред Крупин отново стоеше с една ръка около колче, а другата притисната към стъклото, загледана в тестовите субекти беше дезориентиращо да видя природна сила, като Максим Крупин, да стои така неподвижно. Да го гледам как си губи времето, обсебвайки хора, които не са важни. Соколов отново тръгна незабелязано. Без коктейл от стимуланти на Феткинс, президентът беше загубил съзнание за това, което се случва около него, падайки все повече и повече в себе си. Сега, когато беше толкова близо, той споделяше същия безсмислен страх от смъртта, който имаха и по-малките хора. Това е нещо, което винаги е смущавало Соколов. Дори най-дълго живеещите същества са съществували само за миг. Това, което имаше значение, беше да построиш нещо по-голямо. Да подчиниш тази незаинтересована Вселена на волята си и да намериш безсмъртие чрез тези усилия. Цезар умира през 50-те си години, но това, което е построил, прекрояването на цивилизацията, ще живее, докато последният човек не се превърне в прах. Не разбирам очарованието ти от тези лабораторни плъхове, Максим. Крупин бавно отговори. Какво ще му направиш? На Лебедев. Соколов след президентите се взира в човек, който се бори на празно, за да се освободи от ремаците, които го закрепват. Проучваме възможността да използваме вируса Зика, за да атакуваме раковите клетки, без да увреждаме здравата мозъчна тъкан около тях. Обещаващо, но експериментално. По-важно, как е изгарянето на врата ти? Моля, Позволете ми да се извиня отново за това. Силата на експлозията е контролируема, но топлината от нея е по-малка. Заплахата за теб трябваше да се погледне. Той се поколеба за момент. Драматично и. Става въпрос за това, че Крупин прекарва времето си тук, вместо да следи медиите. Нещо, което е направил с голям ефект преди болестта си. Изглеждаше доста героична и силна. Държавните новинарски програми обвиняват латвийските терористи и предполагат, че те са имали американска подкрепа. Може би дори по-важно, някои от най-острите ви противници в Федералното събрание бяха тежко ранени. Но не и е министър-председателят Уткин, той няма никакво значение. Изпращането му по света, размяната на подаръци с лидери, за които никой не е чувал, го прави да изглежда слаб. Сега след инвазията, той е атакуван ежедневно с въпроси, на които не може да отговори. Той не само изглежда слаб, той изглежда като глупак. Подценяваш го, Андрей. Има поддръжници в Русия, не само в обществото, но и в армията и правителството. Ако позицията ми отслабне, той е този, който има най-голяма полза. Позицията ти не отслабва, приятелю. Латвия е изцяло под наш контрол за по-малко от половината време, което очаквахме, и с много по-малко жертви. Това не е победа, каза Крупин. Малко подкрепа може да се получи от нашите танкове, които се търкалят в празни градове, и нашите мъже са избити на летището в Рига. Това е просто въпрос на въртене, контрира Соколов. Вместо трудно спечелени, смели победи, ние се насочихме към това да кажем, че липсата на съпротива е доказателство, че Латвия иска да се върне в Русия. Да разберат, че НАТО е безполезен съюзник, тази липса на съпротива няма да продължи дълго, Андрей. НАТО обяви член 5. А латвийците положиха основите за ефективно възстание. Уреди разговор с другите генерали. Искам информация за ситуацията ни. Силно препоръчвам да не се прави това, каза Соколов, търсейки причина да обясни възражението си. Очаква се видеоразговор, а това е невъзможно в сегашното ви състояние. Притеснявам се, че дори гласът ти може да предизвика въпроси. Не звучиш като себе си. Когато Крупин погледна към него, в очите му имаше намек за нещо, което не можеше лесно да бъде идентифицирано. Подозрение. Значи цялата ми информация трябва да идва от теб, а Андрей. За кратко, господин президент. Докато ефекта от терапията ти не намалее достатъчно, за да използваш стимуланти на доктор Феткинс отново, тогава да го чуем, докъде стигнахме. В много добра позиция, преувеличава Соколов войските, които наредихте от Литва и Естония, вече преминават границата и скоро ще разполагат с огромна сила. Щетите на латвийската инфраструктура от саботаж бяха по-големи, отколкото очаквахме, но имаме достатъчно инженери и хора, за да го поправим. Войските на НАТО се придвижват в Литва и Естония, както очаквахме, но те все още са в безпорядък от прекратяването на ученията си. Към днешна дата те не са направили особено агресивни жестове. Изглежда, че разговорът ви с американския президент е бил продуктивен. Въздух. Имаме пълно превъзходство. Казвате ми, че не сме срещнали никаква съпротива. Ни най-малко. Всъщност, имахме повече от очакваното жертви, поради по-голямата способност на сам, отколкото очаквахме. Също така, латвийците извършват трансгранични полети от Естония и Литва, което забави способността ни да създадем собствена отбрана. Ще ги поставим на място през следващата седмица. Но без самолети на НАТО, Андрей, само латвийски самолети. Соколов мислеше да излъже, но беше трудно да се каже колко ангажиран е Крупин. Не е човекът, който някога е бил, но вероятно все още е най-страховитият политически лидер в света. Видяхме повече полети, отколкото очаквахме, че латвийците са способни. Това предполага, че НАТО преправя самолети и ги използва за допълване на латвийските сили. Все още нямаме твърди доказателства за това. Ако можем да свалим един и да заловим чужд пилот, това е само началото, каза Крупин. Техният флот ще се премести в Балтийско море. Те, той, замълча за момент. Трябва да довършиш това, Андрей. Бързо. Не можем да затънем в друг Афганистан. Сър, това не е афганистанец. По-лошо е, той. Извика и след това слезе в кратък пристъп на кашлица. Това не са близкоисточни животни. Много от нашите войници могат да проследят корените си. Те са граждани на мирна, просперираща страна. НАТО може да си позволи да ни кърви за винаги. Преди западняците се интересуваха само от парите, привилегиите и караниците помежду си. Сега се чувстват застрашени,